пчеласите, вие сте со коридор број 8, Македонско-Бугарската седенка, епизода број 161, датумот е 28 јануари 2024 година. Денеска наш гостин е Красимир Каракачанов, долгогодишен председател на ВМРО БНД во Бугарија, поранешен пратеник и министер за одбрана. Ари. Добар вечер, господине Каракачанов, како сте? Добар вечер, много добре. Благодарим, че приехте тази покана да участвате в коридор 8. Имате много дълъг политически опит и в българската политика, а и конкретно в отношенията между България и Република Македония, сега официално Република Северна Македония. Вашият опит, вашата експертиза могат да бъдат много полезни, за да видим повече аспекти на сегашните македонско-български отношения. И тъй като миналата неделя имахме разговор с Любчо Георгиевски, по някакъв начин ще продължим от там, където свършихме миналата неделя, господин Величков. Точно така. Значи, миналата седмица попитахме господин Георгиевски какви са били връзките между двете организации, партии с предзнака ВМРО. Говориме за ВМРО СМД, БНД след това и ДПМН. Сега ви питаме и вас. Какви са връзките и какви са били връзките и дали има още такива връзки между двете ВМРО-та, едното в София, другото в Скопие? Темата е много дълга. Наистина е имало връзки. Те са много интересни и най-разнопосочни. Примерно нещо любопитно, което не съм го казвал никога, но сега ще го кажа. Вие помните, че така да се каже, идеология на партията ВМРО-ДПМН беше Драган Богдановски, нали така? Драган Богдановски, който минаваше за голям дисидент, борец против сърбите, Югославия и така нататък. Да, с него се познаваме от септември 1988 година, когато аз бях в Скопие и с едни местни българи, чрез едни местни българи, които наистина бяха добри българи, вече не са между живи. Това споменавам и този разговор, той самият Драган Богдановски не е жив. Те искаха да ми направят среща с този голям борец за македонска независимост. И разбира се, по стар български обичай, отидохме му на гости, пихме по няколко реки. Обаче моите домакини в Скопие, за да покажат колко сериозни контакти имат в България, ме представиха като внучето на Ванчо Михайлов. Внучето, както искате да го тълкувате и го превеждате от сегашния северно-македонски. Драган Богдановски си говорихме буквално до към 1 часа през нощта. Виждаш един човек, който от една страна знае историческите факти, от друга страна определено държеше коминтерновските позиции за отделна македонска нация. Но най-интересното беше, че ние на другия ден се заминавахме за България, а на въпроса му къде ще ходим след Скопие, му казахме, че ще ходим в Прилеп, в Велес, в Охрид, и вече бяхме там. Бяхме с още един приятел. Най-интересното, че този човек, който ме заведе при него, след това го извикаха в футбол и го питаха къде е внучето на Ванчо Михайлов, а мен ми издирваха в Велес, в Прилеп, в Охрид и така. Казвам го, за да е наясно до голяма степен как възникна ВМРО-ДПМН. Там имаше едни хора, като мисля, че се казваше Пълновски, един заместник председател, който беше откровен югославянофил, че малко сложна дума стана вече. Малко по-късно се появи един от Австралия, Иван Соколов, който беше един от първите появили се антични македонци, тотално промит мозък. Любчо Георгиевски обаче около него имаше една група от нормални хора. Като доста Димовска, като Димитър Църномаров, който беше заместник председател на партията. Така че още от първия ден, как се казва, от първите дни, когато възникна партията ВМРО-ДПМН, ние имаме контакти с нея. С някои от нейните основатели, с някои от нейните, как да кажа, активисти, членове на ръководството в първата и гарнитура,
се познаваме още преди въобще тази партия ВМРО ДПМН да възникне, защото ако си спомнете, Любчо Георгиевски, първото му политическо проявление беше в партията МАК. Как точно се превеждаше вече, това е съкръщението, съм го забравил. Той малко по-късно се появи в ДПМН и стана председател. Така че познаваме се тогава. В годините, докато Любчо Георгиевски беше на власт, до към 2002 година и беше председател на партията, съществуваха нормални контакти. Не толкова официални, но регулярни. В подробности няма да влизам, поради обясними причини има още много живи хора. И то в Македония, които погледаме в подробности, утре ще ги извикат на информативни разговори в ДБК. Така че, да, контакти сме имали. Малко се очудих това, което той каза, че никога не сме се виждали и че чрез разни други хора той после късно бил установил, че има контакти. Това не е съвсем точно, но в края на краищата нека тези неща да ги оставим един ден за мемуарите, като ни дойде време да пишем мемуари. Аз и той сме набори, на еднакви години сме. Като дойде време да си пишем мемуарите, ще има интересни неща да четаме. Така че до тук по този въпрос, ако нещо по-подробно ви интересува, ще ви разкажа. Дали има контакти между двете организации, двете партии, се извинувам, сега? Сега не. Откакто Груевски дойде на власт, между другото, когато Груевски стана председател на партията, а първо още и като министър, много хора в България, които бяха наясно как върват работите в ДПМН, бяха доволни, защото Груевски беше служител на една известна българска фирма, Мултигруп. Получаваше заплата от Мултигруп. И мисля, че беше, така да се каже, протежиран от Мултигруп, за да вземе тези високи политически функции. Но, както е характерно за ренегатите, ренегатите винаги повече мразят майка си и баща си, след като са отметнат от труда си, виждате, че Груевски, когато взе властта, а пък и до ден днешен, стои на едни откровенно антибългарски позиции, при положение, че дълго време яде български хляб. И благодарение на позициите, които вземаше в Мултигруп, успя да стане и министър, а последствие и председател на партия. Но това пак са подробности за мемуари. Едно друго нещо ме интересува. Господин Георгиевски каза преди неделя, че особено през 90-те години в ВМРО БНДН, ДПМН, е имало много, той ги нарече българофили, но практически има и много ветерани, които са михайловисти, има хора, които са съдени практически за това, че са българи. Няма значение какви са по-късните словесни конструкции, еквилибристики и интерпретации. Имало силно българско и пробългарско присъствие в партията. Тези така, хора обаче постепенно са измрели, изчезнали, потиснати. Не, не. Какво тези се случи хора, в българското крило? Тези хора бяха изгонени от ВМРО-ДПМН. Още през 90-те години ли се случва още това? Още през 90-те години се случва. Още началото на 90-те години се случва. Споменах ви едно име. Димитър Църномаров от Битоля, който беше заместник-председател на заместник на Любчо Георгиевски. И така тогава, в младите си години, като осанка, като поведение, като външен вид, много наподобаваше на Гоце Делчев. Така му викам. Да. Той е един човек, който е с много ясни български убеждения и възпитание, семейно възпитание. Баща му е от Битоля, майка му от Прилеп и от рода на Йордан Чкатров. И този човек беше наистина не само добър българин, но беше и грамотен българин. Не българин заради емоция, защото така му е казала баба му и дядо му, а защото беше чел книги, беше идвал в България да си купува книги още по времето на комунизма и беше грамотен човек. Само че, даже за илюстрация на една пресконференция, мисля, че беше 92-а година още, а може и 91-а да не бъркам, на една пресконференция медиите го обвиниха, че бил бугарофил. И той им казва, не, не, съжалявам, аз не мога да бъда бугарофил, мога да бъда русофил, германофил, американофил, но бугарофил не мога да бъда, тъй като съм българин. Аз съм българин, не съм фил. Е, такива хора бяха изгонени. Бяха изгонени по, как да кажа, по операции на тогавашната УДБА, активни мероприятия, но забележете, че за съжаление, Любчо Георгиевски не защити нито един от тези хора.
Малко по-късно, 95-та година, след атентата срещу Киро Григоров, който е една много интересна случка. Помните, че обвиниха същата тази фирма Multigroup. Само, че българските служби успяха да докажат, и то по един много категоричен начин, и то през свои агенти в югославските и македонските служби, че атентата е организиран не от Multigroup и от България, а е организиран от македонските служби с помощта на КОС, на югославската военна служба. Тогава изгледаха много интересни подробности, но се случиха и много неприятни неща. Именно тогава бугарофилите, както ги наричаха, за които говори Любчо Георгиевски, бяха арестувани и малтретирани. Сърномаров беше отвлечен от къщата му. Буквално приблизително една седмица беше в неизвестност. Бяха го закарали в една вила някъде в Македония, където го биеха и го караха да признава и да подписва, че участва в атентата срещу Киро Григоров. Само, че е много ми интересно, защо днешна демократична Македония, нали е демократична, иска да влиза в Европейския съюз, говоря за Северна Македония, извинявайте, защо днешна Северна Македония тези неща, нали, отваряха досиета, архиви и така нататък, защо не ги извадат? И да покажат как са репресирани и как са маргинализирани онези хора в ДПМН, които бяха българи по убеждение. А те не бяха малко. Същия този Пълновски, за който споменах в началото, той водеше борба с бугарофилите. Той също беше заместник председател. От така наречените бугарофили оцеля дълго време до Съдимовска. Всъщност, тя никога не е била, как да кажа, директно да излезе и да декларира някакви политически убеждения, но поведението й беше да подкрепя хора с подобни убеждения, да не ги преследват в партията. Впоследствие, като беше ДПМН на власт, тези хора да не бъдат закачени. За съжаление, това, което правеха македонските служби спрямо тези българи, когато Любчо Георгиевски беше на власт от 1998 до 2002 година, нито един от тези хора не беше реабилитиран, нито един. Те продължаваха да стоят без работа, да стоят маргинализирани, продължаваха да бъдат викани на информативни разговори в полицията. Това се вижда от досиетата им, които излизаха, няма прекъсване. Така че да, имаше такива хора, но те бяха прогонени от ВМРО ДПМН, тъй като замисъла за създаването на ВМРО ДПМН, казах ви кой беше основател, Драган Богдановски, може да видите колко е дебело неговото досие в югославските служби, този същия, който ме предаде на югославската УДБА и тя ме издирваше в Македония. Нали се сещате, че целта е била да се направи една организация, която да носи името ВМРО, за да може да се отлее там една народна енергия, да се идентифицират пробългарските елементи и впоследствие да бъдат отстрелвани. Така се случи. Да не влизам в конкретика, за всеки един град в Македония мога да ви спомена по 5-6 имена на такива хора. Някои от тях са живи още. Някои от тях, които бяха по-старо поколение, вече не са живи, които към 90-те години бяха на по 55-60 години. Сега вече не са между живите, но имаше доста млади хора, които сега са горе-долу в тази възраст между 50 и 60. Все пак минаха повече от 30 години. Това е историята за контактите. И всички тези неща ние във ВМРО ги знаехме много добре. И ще ви го кажа съвсем директно, казвам го за пръв път, казвам го и публично, защото трябва да спреме да се лъжеме с Северна Македония. Ние знаехме много по-добре какво се случва във ВМРО ДПМН, отколкото ръководството на ВМРО знаеше какво се случва с нейните местни комитети. Поради проста причина, че буквално след 93-та-4-та година, 95-та-6-та, когато българите в ДПМН бяха низвергнати, тези хора усещаха в нас приятел, а в своето ръководство не намираха подкрепа. Така че ние знаехме много добре какво се случва. Много от тези хора сме поддържали контакти. На много от тези хора в чисто житейски план по отношение на здравословни проблеми и всичко друго сме им помагали колкото можем, разбира се. Или сме им съдействали. Така че, пак казвам, но това е една дълга тема, която ако отворите онези десетки томове, които излязваха на македонските служби, там е една много, много малка част от документите, защото аз имам документи, които не са публикувани. Имам документи от македонските служби, които не са публикувани в тези томове. Колко бяха, господин Величков? Те са сигурно 20
20 и няколко. Или Петровски ги... Точно. Ги беше... само че аз много внимателно прегледах този период от 90-та до края на 90-те години. Има много неща, които вътре не са публикувани. Аз ги имам. Имам ги, защото съм ги придобил по някакъв начин още тогава. Така че продължава тази голяма измама в Македония, че всичко е ясно. Най-очудващото е дали това, което чувам, което чух и от Любчо Георгиевски, че много от тези пробългарски елементи били разочаровани, защото България наложила вето. Това е абсолютно не отговаря на истина. Именно тези хора. Това можем да го поставим като въпрос сега веднага. И го оставим. Ще ви кажа, че в това време, когато се водеха преговорите, когато в Македония беше най-бурната истерия за евентуалното вето, защото България вето не е налагала никога, всички тези хора се обаждаха и казваха: ей, да не ни предадете за пореден път, защото ако сега клекнете, ще ни смачкат. Е, тогава България не клекна, клекна по-късно. Господин Георгиевски, много говорим за Любчо Георгиевски и стават грешки. Господин Каракачанов, лозунгът вето до дупка по отношение на Република Северна Македония в чии интереси? Защото има... Кой е издигнал този лозунг? Кой е обявил такъв лозунг вето до дупка? Някой български политик? Кой? Кажете ми, аз ли? Захариева ли? Кой тогава? В онова време е издигнал такъв лозунг? Аз не си спомням. Не, говорим за лозунга като лозунг, който се издигна в обществеността. Официално политик не го е издигал. Ами кой си имаш... издигал... Кой си имаш интерес? Кой имаш интерес, извинете, за това да се случи? И добре, нали, то не се случи. Кой имаш интерес да се случи вето до дупка? Знайки, че ветото, според много хора, ще забави европейското развитие на Република Северна Македония и ще я приближи към Сърбия. Как ще коментирате това? Само да допълня вчера, че е много пресно. Вчера в Скопие се състоя един така хепанинг, да го нарека, една Светославска академия, на която Вучич дойде като, нали, специален гост. И това сега може да се протълкува като резултат от грешките на България по отношение на политиката и към Република Северна Македония. Тази теза, мой коментар е следния. Тази теза, ако видите много внимателно, е лансираха медиите в Македония, и то онези медии, които бълваха най-големите, как да кажа, обиди и създаваха конфронтацията между Македония и България. Тези медии лансираха. Защото, извинявайте, ма какво да доближим Македония до Сърбия, като когато аз бях министър, знаете, че бях и министър, отговарящ за националната сигурност, бях вице-премьер по сигурността. Искате ли да ви изброя кои министри в правителството на Заев? Колко бяха? Поне 6, знам аз, 6 министри, които било съпрузите им, било съпругите им, било братята им или братовчедите им, имаха общ бизнес със Сърбия. Какво значи да ги доближиш, като те си бяха близки? И това, което вчера ми казвате за Светославската сбирка, дето Вучич бил казал, че, нали, чето го тази сутрин, ние нямаме претенции към Македония. Ние не искаме нищо от Македония. Аз бих му отговорил: а какво зависи от вас? Нищо. Вие може да помогнете на Македония да влезе в НАТО ли? Ние помогнахме, лично аз. Защото помните, че аз бях военен министър, когато Македония влезе в НАТО. И аз съм гласувал и съм предложил Македония да влезе в НАТО. И знаете ли каква беше моята проста логика? Македония да влезе в НАТО, въпреки че тя и към 18-та година, когато я пуснахме да влезе в НАТО, не изпълняваше договора от 1 август 2017. Логиката ми беше много проста. По този начин да я отделим, вкарвайки я в един военен съюз на партньорски държави, който е враждебен на Сърбия, да я отделим от сръбското влияние. Но отговорете ми на въпроса: а българите и в Македония, и България като държава, имат ли интерес да пуснат за член на Европейския съюз една държава, която бълва антибългарска политика? Която дори когато преговаряше
с България и имитираше, че изпълнява договора, имитираше, лъжеше, да кажа откровенно, съдеше България в Страсбург и помните тогава излязоха някакво скандали колко пари е плащало правителството на Заев на лобисти на една словенска фирма и на други лобисти, за да се плюе по България през европейски вестници и пред европейските институции. Това приятелско отношение ли? И защо да пускаме една държава, която се държи враждебно към България? Една държава, която като я пуснеш в Европейския съюз, този спор, който не е решен, ще влезе в Европейския съюз. И тогава ще стане още по-сложно за неговото решаване. Вие виждате, че Македония сега малтретира българите в Македония. Вижте какво се случва с български клуб Иван Михайлов в Битоля. Вижте какво се случва с неговия лидер Любчо Георгиевски, на който му заведоха дела за расова дискриминация, защото някакъв активен борец против фашизма и капитализма, който е роден след 1944 година, но той се е борил против капитализма и фашизма, се чувствал огорчен и обиден от твърденията на Любчо Георгиевски, говоря за не за Любчо Георгиевски министър-председател, а за Любчо Георгиевски от Битоля, че в Македония имало българи и че историята на Македония до 1945 година е свързана с българския народ, а не с Титова Югославия и с измислената македонска нация. И това нещо се случва в държава, която иска да стане член на Европейския съюз. В същото време, на един от другите активисти, му разсипаха дребния семейен бизнес, човека имаше един павилион за цветя, смачкаха го и го принудиха да емигрира със семейството си в България. А колко десетки хора в цяла Македония бяха викани, разпитвани и заплашвани. И вие смятате, че такава държава, начело на която стоят подобни антибългари, трябва да ги пуснем да влязат в Европейския съюз? Категорично не. И не до дупка, а докато се променят. И докато се научат, че в международните отношения има един принцип. Няма да го казвам на латински, защото няма да го разберат повечето слушатели, но това е принципа на реципрочността. И там е записано много ясно, че договорите се подписват за да се изпълняват, а не за да не се изпълняват. Към 2019 година, когато България излезе с рамкова позиция и парламента гласува декларация, това е октомври 2019 година, две години и три месеца след подписване на договора, Македония не беше направила нито една крачка. Нито една крачка. Имитираше дейност в така речената историческа комисия, но забележете, докато Македония уж беше добронамерена. Заев е голям артист. Аз не знам дали в Струмица е имало театрална академия, но най-вероятно в село Муртино е имало кръжок по театрално майсторство, което той е завършил. Той беше голям артист. Прегръдки, целувки, хубави приказки. В същото време, я ми кажете, кой беше назначен за шеф на македонските служби? А я вижте каква му е биографията преди да бъде назначен на този пост. 20 години е работил по направлението срещу България. Това какво ви показва? И защо някой в Скопие смята, че в България, след като сме били винаги добронамерени към Македония и сме помагали и с оръжие, и с пари, и с дипломатически контакти, и за влизането в НАТО, ние пасем трева и сме някакви глупаци, които не знаем какво се случва. Нямаше как България, ако иска да запази своето достоинство и ако иска да защити българите в Македония, да позволи през октомври, ноември 2019 до 2020 година да започнат преговори. Преговорите не започнаха не защото имаше вето. Вето нямаше. България вето не е налагала. Просто не започнаха преговори. Вето се налага на нещо, което е започнало с някой си започнал разговори. В Македония нямаше разговори. Просто разговорите не започнаха. Това е. Споменахте, че Македония имитирала дейност. Господин Иван Динев Иванов, професор от Синсинати, наш приятел, пита кои са критериите за изпълнение и неизпълнение на договора за приятелство, добросъседство и сътрудничество между двете страни. Ами критериите са, като вземете да четете договора, това не е голям, това е три странички. Това е много, даже приятелски договор. Ако помните тогава, някои по-радикални кръгове в България ме критикуваха и мен, а и колежката ми Екатерина Захариева, че сме били много меки, защото гърците били наложили много по-ултимативни условия. Да, ние все още тогава страдахме от, как да кажа, от убеждението, че трябва да се държиме добре с
едни хора, които по някакви причини работят против нас. Трябва да се държиме добре и да бъдем по-коректни. На въпроса на професор Динев. Ами, нито едно от условията в договора не е спазано. Там много ясно пише. Общо честване на общите дати и личности от общата ни история. Нещо случва ли се? Не. Историческата комисия, която трябваше да изчисти спорните исторически моменти. Там нещо случи ли се? Не. Отказ от малцинствени и всякакви други претенции спрямо България. Това случи ли се? Не. Кажете ми едно нещо от тези три страници договор, което се е случило. Едно единствено нещо. Кое? Освен, че имаше на 1 август 2017 година им подписан договор. Сега сме 28 януари 2024 година. Скоро ще станат 7 години. За 7 години един, страници, един договор от 3 страници по него не са мръднали 7 реда. Това е. И как си мислите, че въобще аз не мога да бъда, защо в Скопие някои си мислиха, че договорите могат да се подписват, е така, за парлама, да ни хвърлят прах в очите и че ние сме едни глупаци, които ядеме доматите с колците и че както ги пуснахме в НАТО, така ще ги пуснем в Европейския съюз, а те оттам да ни яхнат. Аз мога да ви дам много информация, която съм чел в качеството ми на вице-премиер по сигурността. Там не мога да ви я цитирам като дати и имена, тъй като все пак това бяха доклади на служби и не само български служби, на партньорски служби от НАТО, в които извода, включително на партньорските служби за сигурност, които наблюдаваха процесите на Балканите и между България и Македония, имаше един много ясен извод. Македония няма намерение да променя нищо в своята политика и възнамерява, влизайки в Европейския съюз, от позициите на държава членка на Европейския съюз, да продължи да атакува България, въпреки подписания договор. И това е мнение, пак казвам, на някои от партньорските служби в НАТО, с които работят. Да ви попитам, тук имаме въпрос от Иван Колев в тая връзка. Господин Каракачанов, как бихте оценили работата на българските служби към момента, в който вие бяхте вице-премиер по сигурността на направление Западни Балкани? България получава ли адекватна и изпреварваща информация, за да може да реагира на всички процеси, които се случват там? На Западните Балкани категорично да. В този период до 2021 година, когато имам поглед, мога да кажа, че във всички, как да кажа, невралгични точки на Балканите, говориме Косово, Босна, Македония, Албания, включително Сърбия, имаше много адекватни анализи, изработвани от българските служби, които аз като човек, който все пак познава добре тематиката на Балканите, а и немалка част от политиците в Македония и в други балкански държави, лично аз съм водил разговори с такива политици и от Македония, и от Косово, и от Гърция, и от Босна, мога да ви кажа, че докладите на нашите служби, анализа и информацията, която те имаха, беше на много добро ниво. И това беше оценката, не само моята, но и на партньорските служби. Не случайно. Айде да не влизам с тях подробност. А можете ли да ни разкажете малко повече за самия процес на вземане на решението България да не одобри преговорната рамка, предложението за преговорна рамка в края на 2020 година. Значи, вие сте бил част от този процес, но вие ли го инициирахте и вашата партия? Какво мислеха коалиционните партньори? Какво мислеха останалите политически формации? Дали тогава президента имаше някаква намеса също така? Тоест, целият този процес от кухнята, доколкото е възможно да се каже, как стигнате до това решение? Аз разбирам анализите, разбирам това, което вие казвате като аргументи, но в крайна сметка съвсем друго е да приемеш рисков ход. Първо президента беше на мнение, че докато Македония не изпълни, започвам с президентската институция. Докато Македония не започне да изпълнява договора от 1 август 2017 година, не трябва да се дава ход на преговор. Но президента не е бил решаващ фактор при вземането на тези решения. Към 2019 година тези решения, а и до края на мандата на нашето правителство, се вземаха в Министерския съвет.
Към 2019 година помните, че общественото мнение в България беше настроено в тази посока. В парламента, както помните, тази рамкова позиция, която беше гласувана от правителството, аз се представих в парламента. Тогава всички парламентарно представени сили, всички, я подкрепиха до една. Малко по-късно обаче, към 20-та година, и то към лятото на 20-та година, когато бяха протестите в България, се усили и външния натиск на някои наши партньори, които искате ще ги назова и поименно, които се опитваха да ни убеждават, че трябва да си затворим очите и да, въпреки че нищо не се изпълнява от Скопие, да ги пуснем да почнат преговори. Тогава, именно заради протестите, Борисов беше малко разколебан. Защото, знаете, той е прагматичен, с много силно чувство за самосъхранение. От една страна, лятото на 20-та година му викаха под прозорците, от друга страна, някои посланници, пак посолствата, се опитваха да го убеждават да не бъде толкова твърд в позицията си. И тук основната роля се падна на ВМРО. В края на краищата ВМРО в коалицията Обединени патриоти имаше 27 депутати в парламента. Нали се сещате, че правителство щеше да падне на другия ден, ако беше клекнало. А то нямаше как да клекне, защото убеден съм, че както се случи с Истанбулската конвенция, не само министрите, които бяха от квотата на коалицията Обединени патриоти, но и 6 души министри на ГЕРБ гласуваха против Истанбулската конвенция. Убеден съм, че по темата Македония 2/3 щяха да гласуват против компромис. Но не се стигна до там, защото на една среща с европосланниците, на която Борисов ме взе, макар че там не ми е работа да ходя, аз съм силов вицепремиер, там ходи министър на външните работи. На тази среща всичките посланици от Европейския съюз, тогава той им каза, ето, знаете, аз съм европеец, обаче моите коалиционни партньори, те са националисти, те ще ме свалят от вас. Не знам какво очакваше, може би да се притесна от толкова много посланници, само че аз му казах точно така. Ако правителството клекне, то пада на другия ден. И няма как да клекнем и започнах да ги питам държавите една по една. Испания. Проблема с баските и каталунците. Вие не сте признали Косово. Искате ние да направим компромис. Белгия. Проблема ви с фламандските националисти. Вие не сте признали Косово, обаче искате да клекнем. Румъния. Какво правим с унгарци, трансилванци и други унгарци, германци и други малцинства? Ако някой ви предяви претенции. И така държава по държава и да видите как всичките посланници омекнаха. Така че това е хронологията на събитията. До лятото на 20-та правителството беше монолитно. След протестите, следствие на страховете, които настъпиха в някои от лидерите на ГЕРБ, започнаха да се огъват. Но пък в края на краищата, за добро ли и за зло, аз мисля, че за добро, ние бяхме в това правителство и държавата си запази достоинството. Нямаше как да клекнем към една държава, която се държи по най-бруталния начин и няма никакво намерение да спазва сключените между двете държави договори. Това е. И това е принцип. И аз задавам въпроса на всички тези, които в Македония може би ни гледат, защото ни гледат не само хора, които са добронамерени като българи, а ни гледат и такива, които мразят българите. Към тях ми е въпроса. Ма не сега да ми отговарят, да се поинтересуват, да почитат малко, защото е известно, че юго-македонистите не обичат да, и античните македонци не обичат да четат и не се интересуват нито от факти, нито от световна практика. Да ми покажат. Кога между две държави е съществувал договор и той не е бил спазен от едната от двете държави и кога отношенията са се запазили в, как да кажа, в някакъв възходящ тренд. Напротив, става точно обратно. Така че това е международната практика и го казвам не като човек с подобни политически убеждения, го казвам като доктор по международно право и международни отношения. Основният принцип в международното право е на равнопоставеност и реципрочност. И много ясно и категорично е записано във всички документи на ООН. Договорите трябва да се спазват. Какво има да коментираме? Дали
активните борци, първоборците, както я викат в Скопие, се чувствали обидени, че имало българи в Македония. Ами има, те самите им дядовци са били българи, защото като ги погледнете първоборците, я замета списъка на учредителите на българското читалище и на българското училище в Битоли, ще видите 5-6 души комунисти, включително които стават и партизани просто. Така че това е историята. И защо трябва ние да се затваряме очите пред тази история? В името на какво? В името на някакви слъзливи скопски теории, че някой ще да се разочарова? Или може би защото някоя наша партньорска държава, която има други по-глобални интереси и отърва да бъде обратното и България да си крутува? Е, да, ама в края на краища ни като българи трябва да се интересуваме, както е казал Тодор Александров, е формулирал много ясно неща. Че нас не интересуват проблемите на българите в Македония, интересите на целокупното българско племе и нищо друго. Сега, имаме един въпрос тук, който е директно свързан с този договор. Най-големите претенции от българска страна са свързани с дейността на съвместната историческа комисия. Съвместната комисия по исторически и образователни въпроси. Разбира се, договор има и други страни, има инфраструктура, говори се за култура и така нататък. Но най-големият проблем като че ли през цялото време за българския политически елит беше какво се случва с историята. Сега според мен са важни всичките аспекти на този договор. Миналата неделя господин Георгиевски прескочи историята, сложи историята на страни, почна да говори за инфраструктурата и за инвестициите и прочее, икономическите въпроси. Аз си имам моя отговор защо е така, после вие може да кажете защо според вас е така, но така ли иначе от страна на България винаги се говореше, че историческата комисия не работи. Историческата комисия стигна до 5 имена, това беше в началото на 2019-та, тогава българският парламент ратифицира членството на Северна Македония в НАТО и историческата комисия забуксува. И тогава бяха протоколите на външните министри, които така останаха и нямаше прогрес. Сега, това, което всъщност за мен е важно, господин Каракачанов, да можете да ми обясните на мен, а може би и на нашите гледачи, и от България, и от Република Северна Македония, защо е важно сега да бъдат решени историческите въпроси? Защо е важно сега да се редактира, промени историографията, македонската историография, по начин, който отговаря на научните принципи, обективно, с ясно позоваване на автентичните исторически източници, така както е писано в договора. Защо е важно този процес да се случи сега и защо не бива да го оставяме на някаква реална или имагинерна еволюция, за която настояват някои македонски политици? Да чакаме еволюцията, обществото ще еволюира и един ден ще приеме миналото, каквото е било, спокойно и без драма. Защо не трябва да чакаме еволюцията да си свърши работата след не знам колко десетки години? Ми, само в интерес на времето, отговорите някакво да ги скратиме, бидейки ке останеме 3 сати. Ако нямате проблеми, 3 сати ке бидеме в подкаст. Има много въпроси. Щом става въпрос за темата Македония, не 3 сати, ами 30 сати не са ми проблем. Но вие казахте еволюция. Какво означава еволюция? Не аз. Господин Георгиевски твърди за еволюцията. Добре, питам го, господин Георгиевски. Какво означава думата еволюция? Означава естествен процес. Само че в Македония естествен процес означава хората сами свободно да стигат до информацията, за да се ограмотят и да разберат каква е истината по този спор за историята. Само че в Македония няма свободен достъп и няма свобода на мнението. В Македония през образователната система, през медиите и такава е държавната политика на Северна Македония, а преди това на Република Македония, още преди това на Народна социалистическа република Македония, историята да бъде фалшифицирана и да се насажда един македонизъм, който фалшифицира българската история, крадейки големи части от нея и преиначавайки ги. И на базата на тези фалшифицирани исторически факти да се създава омраза към българите и към българския народ. Няма еволюция.
еволюция може да има в едно нормално общество. А Македония не е нормално общество. Едно общество, което празнува със сърбите освобождението на Македония от турско робство. Говоря за 12-та година през октомври или ноември. Една държава, която празнува така нареченото въстание против фашистски окупатор, което е една голяма смешка, една театрална постановка с 5 души. Никакво въстание няма и така нататък. Но всичко това се прави с цел хората в Македония да бъдат отдалечени, откъснати от българския си корен, връзките с България да бъдат изолирани и да се създаде омраза и недоверие между народа от двете страни на граница. Така че няма еволюция. И точно това е причината българските политици във времето да държат на това, да спрат фалшификациите на българската история, преиначаването на историческите факти, насаждането на омраза през образователната система. Това е много важно. Защото виждаме, че когато подобни неща се случват, говоря като политическа практика, аз не знам за последните 80, 90, 100 години, айде, Македония съществува от 44-та година, Народна република Македония, някъде в който и да било български учебник до ден днешен да има нещо лошо по отношение на македонците. Нещо лошо, една дума. Да се обяснява, че те са не са славяни, че те са сърбомани, че те са предатели. Такова нещо няма. Само, че вземете македонските учебници до ден днешен, държавата, която иска да пуснеме в Европейския съюз, и ще видите, че ние българите сме окупатори, фашисти, даже със закон забраниха името на Иван Михайлов и на цар Борис III. Е, извинявайте, ето за това, за да могат и хората в Македония да си знаят истинската история, а не да бъдат промити мозъци, защото тези хора, много е модерно сега покрай войната в Украйна да се говори за, как беше, хибридна война и така нататък. Е, това е една хибридна война, която се води срещу българите в Македония от 44-та година насам. И искате за това да си затворим очите. Няма как да стане. Аз поне моите очи няма да ги затворя. Кирчовци, кокорчовци и разни други, които слушат посолствата, ако искат да свалят и гащите. Аз няма да си затворя очите. И съм убеден, че има в България по-голямата част от българите няма да си затворят очите. Защото тук става въпрос за нещо, как да кажа, много по-фундаментално от някакво членство в Европейския съюз. Извинявайте, ама ако бях се затворил очите, как щях да гледам всички тези хора от Македония, които във всички тези години идваха да се оплакват от репресиите спрямо тях. И идват и до ден днешен. Всеки Божи ден. Защото пак предстоят дела срещу членове от българския клуб Иван Михайлов в Битоля. Какво стана? Забраниха го със закон. Със закон. 21 век. Обявяваш със закон някой за фашист. Това не ви ли напомня времето на комунизма или времето на фашизма или национал-социализма в Германия? Когато със закон забраняваш. Забраняваш книги, които да се четат и ги унищожаваш. Забраняваш имена, които да се споменават. Не е ли също? Господин Грагачанов, по отношение на антибългарската политика, същото можем да кажем и за Сърбия. И ред на мисли има тук два въпроса от Игор Билбиловски в коментарите. Гоше на 7.45. Да. България мълчи за Западните покрайнини и за Егейска Македония. И второто прашение е, кога бевте министър за отбрана, в този период руски систем за противовъздушна отбрана С-300 с дозвола на България преко България се пренесе и се инсталира в Сърбия, според там тогашните информации. Добре, да ги караме подред. Сърбия. България много ясно си е заявила и позициите за Западните покрайнини. И темата с правата на българското малцинство в Сърбия е по същия, стои по същия начин, по който стои с Македония. Темата с договора от 17-та година. Няма никаква разлика. Само, че както виждате с Сърбия, преговори не се водят. Те бяха започнати още 14-та година, ако не ме лъжа темата. 2014-та. Така че със Сърбия преговори няма.
и сърбите не отричат съществуването на българско население на своя територия. В същото време обаче с административни мерки и полицейски произвол продължават да притискат по-активните членове на българските структури, организации в Босилеград и в Цариброд. Но България никога не е казала, че напротив. България никога не е казала, че свалят тези изисквания. И това е условие, което България е поставила към Сърбия за влизането в Европейския съюз. По отношение на ракетите. Ракети С-300 не са влизали през България за Сърбия. През България са минавали няколко пъти транспортни самолети, руски, които превозват сръбско оръжие, което е било на ремонт в, е било на ремонт в Русия. Между другото, българско оръжие също е било на ремонт в Русия и в Беларус. И не само българско, а и гръцко и така нататък. Забранено е по санкция, режима на санкциите срещу Руската федерация след 2014 година. Е забранено да и се продава оръжие или от нея да се купува оръжие. Но в самия санкционен режим има много ясно изрично записано условие, че ако става въпрос за ремонт на твоя собствена техника, това е разрешено. Ако става въпрос за предварително сключени договори, също е разрешено. Така че през България не е доставено ново оръжие на Сърбия, а е доставено по въздушен път с транспортни самолети, мисля, че 2 или 3 пъти, оръжие, което е било на ремонт в Русия и се връща. То си е сръбско оръжие, а не е ново. Между другото, не Министерство на отбраната дава разрешение за прелитане на самолетите, а разрешение по санкциите издава Министерство на външните работи. Това е. Ако Министерство на външните работи беше казало, че тези самолети не трябва да преминават, бъдете сигурни, както се е случвало и по отношение на руски самолети, които са доближавали нашата икономическа зона, че аз щях да дигна българските изтребители и да ги приземе в България. Или да не ги допуснем да влезат на наша територия. Но забрана за такова нещо не е имало нито от Европейския съюз, нито от Българското външно министерство. Това е. Да влезем малко в българската политическа сцена. С няколко прашения в относ на самата партия ВМРО-БНД, а после това да се вратиме на Русия и на Руската федерация и войната в Украина, и после това да поставим някои прашения от коментарите, бидейки видов дека един ваш приятел от Скопие, Михаил Пановски, има интересно прашение, ти го оставим за поната му. Вака, бидейки веке стана ясно после промените в бугарският устав, дека ќе може да се станува висок државен функционер со двойно државјанство, кажете ми, зошто во ВМРО-БНД до сега нема, барем на мене не ми е познато, висок функционер во партијата, што е со македонско државјанство, изјавен бугарин од Македонија? Ами първо, има промени в Конституцията, но има обжалване от страна на президента до Конституционния съд, така че тези промени не са станали факт. Първо. Второ, в ВМРО, БНД, а предполагам, че и в други партии, висшите постове на функционери не се раздават като на пазара. Те не се и купуват като на пазара. Ако искаш да станеш функционер и то висок, би следвало да си член на тази партия, да си активен в тази партия и с заслугите, които си допринесъл за партията, да се издигаш нагоре. Защо смятате, че някой трябва да получи висока функция, само защото е роден някъде от тата граница? А не е вярно, че не е имало. Има. Има много членове на ВМРО-БНД, които са от Северна Македония. Има такива, които са и от Бесарабия и така нататък. Само че не всеки от тях иска да прави политическа кариера и да се развива. Предполагам за кого ме питате.
Ама тази работа само с мераци, искам не става. Трябва малко и работа. Човек трябва да се ангажира, да работи, да се докаже, че има качество да го избереш за функционер. На висока, как казах, на висока функция. Сега не знам, в Македония може би тези високи функции ги раздават. Във времето, когато аз съм бил председател, високите функции не са се раздавали, а са се заслужавали. Аз самия съм тръгнал в кариерата си, преди да стана председател на ВМРО, съм бил председател на студентската организация в Софийския университет. Бил съм председател на младежката организация, организационен секретар, съпредседател и чак тогава съм станал председател. 9 години работа. Така като че това е отговор на въпроса. Като става дума за хора от Македония, вярно ли е, че лидерът на Гражданската демократска уния в Северна Македония, Петър Колев, е бил член на ВМРО БНД? Имаме такъв въпрос от Петъч. Ами вижте сега. Нека да оставим този въпрос, той да отговори на него, защото той, доколкото знам, е освен гражданин на България и гражданин на Северна Македония. Ако каже нещо, това може да му довлече някои неприятности в Северна Македония. Затова не ме питайте за имена на хора, които са с македонско гражданство, дали са членове. Да, има такива, но по имена няма да ги споменавам, защото мисля, че от гледна точка за сигурността на тези хора не е добре. Да погледнем към другите въпроси. Всъщност, може ли тези, ще са пратени преко неделя, да така и така да ги отвори? Те са точно, чакай, аз тъкмо го показах и пак го затворих, чакай да ги видим. Другото, това ми е интересно, макар че няма пряка връзка, но дали е възможно, това беше въпрос на Иван Колев и беше хубав въпрос. Вярно е, че има много голяма миграция и в момента от Република Северна Македония към България. Но дали е възможно по някакъв начин да се инфилтрират хора в България, които да влияят на общественото мнение в България, а и в МПО, Македонската патриотична организация? Какво значи да се инфилтрират? Да ги инфилтрира Скопие или те да се включат да участват? Защото думата е инфилтриране... Първото. Вижте сега, аз мога да ви кажа, че ние в годините сме разкривали 5-6 такива, които са опитали да се инфилтрират в ВМРО, говоря още от 90-те години началото, когато идват в България, правят се на политически, как да кажа, бежанци, репресирани от режима в Скопие и така нататък. Даже един се беше опитал да ни поставя подслушващи устройства в заседателната зала, но беше заловен и имаше последици. Така че опит е имало, а и това е работата на специалните служби, да инфилтрират. Въпросът е дали от другата страна има достатъчно методи и механизми за противодействие. За мен е големия въпрос е дали България е в реактивна защитна позиция или може да бъде проактивна, да изпреварва много процеси и всъщност да ръководи процесите, защото иначе се опасявам, че ще бъде един много дълъг тенис матч. Тоест имаме ли стратегия като държава? Той матч е дълъг, но последните 2 години и половина, както виждате, България не е реактивна. Не само не е реактивна, няма никаква позиция. България се управлява от едни хора, така наречената сглобка, една сбирщина от политици по интереси, които, ако убеден съм, че сте го гледали онен запис от прословутото им онлайн заседание, на което те много добре си казват кой взема решението. Посолството и посолствата, тези в момента, които управляват България, са безгръбначни, които нямат капчица национално достоинство и не ги интересува българския национален интерес, а още по-малко пък ги интересуват българите в Македония. Казвам го със съжаление, но това е факт. И тъй като съм го казвал на много други места, казвам го и пред вас. Така че, докато тези хора са на власт, България ще бъде тя дори не е и в отбранителна позиция. Тя няма позиция. Тя е със свалени гащи. И пак за службите, отново от господин Колев, господин Каракачанов, вярно ли е, че Иван Михайлов е бил много прекалено близко наблюдаван от УДБА? Много, като притча е казано, може би вие
ще се досетите какво има нашия гледач? Вижте, аз съм се ровил в този въпрос. След 44-та година, вие знаете, че Иван Михайлов идва в България на 2 септември 44-та година с самолет от Виена. Аз имам неговите паспорти. Публикувал съм ги в последната ми книга за външнополитическата дейност на ВМРО, където, между другото, давам всички факти и около марсилския атентат и върху опита за създаване на така наречената независима Македония и върху твърденията на Скопие за суработуване на Иван Михайлов с германци. Документите, включително германски документи и български документи, показват, че нито марсилският атентат е организиран от Абвера и от Третия райх, нито Иван Михайлов е бил соработник на Хитлер или на Третия райх. Това са скопските болшевишки лъжи. Още, знаете, той на 2 септември е в София, на 5 септември е вече в Македония. Оттам заминава за Хърватско и през септември същата година, 44-та, отива в Австрия. Веднага след края на войната, когато Австрия е окупирана от победителите, руснаци, т.е. съветската армия, немската, английската и американската, по искане на Тито и по-скоро на министъра Ранкович, министъра на вътрешните работи, съюзническите служби, руското, английското и американското разузнаване започват издирване на Иван Михайлов. С идеята той да бъде заловен и предаден да бъде съден в Югославия. Само че не успяват да го открият и по-късно във времето той се премества тайно в Италия. Дълго време, мога да ви кажа, че поне до средата на 50-те години, до края на 50-те години, до началото на 60-те години, той е бил издирван от българските служби тогава. Има един много интересен факт. Знаете, че Георги Димитров се връща в България 46-та година. И една сутрин получава на бюрото си, т.е. намира на бюрото си едно писмо, в което ВМРО му издало смъртна присъда. Тогава Държавна сигурност, включително и с помощта на КГБ, започва издирването на Иван Михайлов. Чел съм докладите, които са, как да кажа, правени. Определено, дълго време те не знаят къде се намира. Има версия, че се намира в Гърция и подготвя въоръжени отряди, които ще нахлуят в България. Има версия, че е в някаква американска база. Края на 50-те години докладват, че той живее трайно скрит в Мюнхен. Това са пълни глупости, през цялото време той е в Италия. Така че българските служби и КГБ включително не знаят къде е. Съвсем сигурно е, не мога да кажа до кое време, но съвсем сигурно е, че дълго време след края на Втората световна война и югославските служби не знаят къде. Но в един период, вече след може би 70-те години, края на 70-те години, всички знаят, че се намира в Рим. И тук най-вероятно контекста на въпроса е, а след като са знали, че е в Рим, защо не са го убили или защо не са го отвлекли, защото югославяните ги правяха тези работи, убийства на харвати, на албанци, включително в Австралия. Последните бяха, мисля, че 90-та година имаше едно такова убийство на активисти на Осташа в Хърватско, в Австралия. И отговор е много прост. Просто италианците, италианските служби, които първи са открили къде се намира Иван Михайлов, са внимавали да не му се случи нищо. Защото не са искали подобен политически скандал с едно политическо убийство или политическо отвличане да се случва в Италия. А че са знаели и УДБА, и Държавна сигурност къде е, и даже къде живее, то е видно от документите, може би още от 80-те години началото са. Т.е. поне 10 години преди той да умре. Но не са предприели нищо. Тъй като вече е бил на възраст. Под наблюдение, близко, не знам какво има предвид вашия зрител Иван Кор. Понеже като притча, само можем да предполагаме колко близко е било това наблюдение. Да речем, може би, някой, който често е общувал с него, често го е посещавал или е живял около него.
Бог знае. Посещавали са, чел съм документи и от македонските служби, и от българските служби, посещавали са го негови роднини и приятели и са го посещавали съзнанието както на българските служби, така и съзнанието на югославските служби. Докладите на тези хора се намират в архивите на съответните служби и могат да се прочитат. Аз съм чел такива доклади. И на граждани на Македония, които са българи по съзнание, но са изпращани при него с цел да го опитват. Нали, да виждат, да, т.е. да, така да, да поддържат контакт с него. Вие помните, че един македонски журналист беше отишъл 90-та година и му беше взел интервю. Забравихме името на журналиста. Имаше го, интервюто беше публикувано в Македония. Още 90-та година Иван Михайлов беше жив. Да, мисля, че беше пролетта на 90-та година. Така че знали са къде е. Много са изпращани при него. Но то при него беше станало като, говоря последните 10-15 години, в неговото жилище в Рим, поред мен беше посещавано не по-малко, отколкото църквата Свети Петър и Павел, където папата изнася своите литургии. И българи от Америка, от Канада, от Европа, от България, от Македония, много хора, десетки хора на месец. Така че между тях със сигурност е имало, аз знам, че 8 доклади, и хора, които след това са информирали югославската УДБА или българските служби, за сигурност за какво си говори. Господин Каракачанов, в този ред на мисли имаме два трука интересни въпроса. Първият е от Любчо Георгиевски. На сръбските медии можете да видите 15-тина документарци за сръбският характер на шопите. Молкот от България, како да го тълкуваме? Ами как да го тълкувате? Аз ви казах преди малко, отговорих на един друг въпрос, че в момента в България се управляват едни хора, които може би са добри евроатлантици, може би добри канадци, може би добри възпитаници на Харвард, може би добри либерали, те от ДПС, или християн-демократи, тези от ГЕРБ, но не са добри българи. Е така може да се... Позборуваме и за възпитаниците на СССР и на Руската федерация, във всеки случай. И от Мадуага второто, професор доктор Майя Пехчевска, за убийството на 200 ръководители на Михайловичкото ВМРО, Ванчовото ВМРО, Нова Кованица, не постои такво Ванчово ВМРО, то е Михайловичко ВМРО, после 45-та, кой е крив? Кой ви е крив? Буквално. Значи, знаеме за огромният брой убиени луги от страна на бугарските комунистически служби, кои биле под директна команда на Съветският съюз. Верно е това. Не са 200, може и да са повече. Много повече са, да. Защото репресиите срещу дейци на ВМРО започват още след 9 септември 1944 година. А най-голямото клане е юни месец 1946 година. И тази чистка на българите, т.е. на ръководния кадър на ВМРО, тогава са арестувани и избити Владо Куртев, Кирил Дрангов се самоубива, за да не го арестуват. Тогава е арестуван Страхил Развигоров и убит. Много хора. Тогава са арестувани към 140 и няколко човека, в предимно София и в други градове, и в последствие са убити, голямата част. Само че това кога се случва? След срещата, която един месец преди това се провежда в Москва, на която среща с Сталин присъстват Тито, Ранкович и Джилас от югославска страна, а от българска страна присъства Георги Димитров, Трайчо Костов и Антон Югов. И тогава Сталин, по искане на Тито, поставя въпроса за македонизацията на Пиринска Македония. За срам на българските комунисти, те се съгласяват с това. И съгласяват се да провеждат подобна предателска политика. Само че те много ясно знаят, че ако тръгнат в една такава посока, ще има съпротива от страна на ВМРО предимно. Разбира се, и някои офицери,
други националисти, но ВМРО организирано ще им противодейства. Затова, преди да започнат официално тази политика, те започват една масова чистка и арестуват, пак показвам, ръководните живи, останалите живи ръководни дейци на ВМРО и ги избиват. Само че разликата с Вардарска Македония е следната. Тези хора в България са преследвани като врагове на комунизма, а не защото са българи. Докато във Вардарска Македония убийствата започват, защото онези михайловисти или привърженици на ВМРО във Вардарска Македония са българи. Това е разлика. В Македония са избивани, защото са българи и антикомунисти, а в България са избивани само защото са антикомунисти, а не защото са българи. Това е факт, но това са фактите в историята. Предателството на комунистите е факт. И то... Извинете, ще ви прикинувам само момент. Вака сега, водно си на тие бройки на убиени луги. Можем ли да твърдиме дека во Македония се убиени илядници луги заради тоа што се чувствувале бугари, да што биле бугари, а во истото време да не се спомнуват сите тие убиени не само ръководни ръководители на ВМРО Михайловистичко во България, убиени се многу луги што се интелектуалци, да не спомнувам сега Васил Василев, да не спомнувам Данил Крапчев. Ги знаеме лугито, нема потреба сега да ги видиме. Проблемът... Знаете ли къде е разликата обаче? Има една съществена разлика, което показва каква е разликата между България и Северна Македония. Всички тези хора след 89-та година бяха реабилитирани в България. Реабилитирани. На много места има улици кръстени на тяхно име. Има паметни плочи сложени на техните къщи. На много места. Всички тези хора са реабилитирани преди 34 години, в момента, в който падна комунизма. На много са им намерени гробовете от роднини, от обществото и са сложени кръстове или се знае къде. Докато в Македония тази тема е табу. Къде са гробовете на избитите михайловисти в Република Македония? Северна Македония, която иска да става член на Европейския съюз. Между другото, едно от условията, които бяхме сложили в рамковата позиция, аз съм го писал изрично, е политическа реабилитация на всички репресирани като българи във Вардарска Македония в периода след 44-та година. Само че нито един от тях не е реабилитиран. Нито един. Все още македонските власти наричат тези хора фашисти. Вашите колеги журналисти, които не са никакви журналисти, а един обслужващ персонал на Белград и нищо повече, продължават да ги заклеймяват и да плюят по техните имена. А това са едни мъченици, които са убити като българи. Те се борили за Македония, а не титовите партизани. Титовите партизани се бореха за Югославия. И точно това направиха от Македония. Една послушна югославска провинция, нищо повече. А другите бяха убивани като българи, но те не са реабилитирани. В България са реабилитирани и много от техните наследници получиха и финансови обезщетения, както всички други репресирани по времето на комунизма. Е, това е разликата между на тези, нали, които задават тези въпроси. Е, тук е разликата. Сега, като говорим за останките от иначе някога мощната, силна, много осъзната и много влиятелна българска общност в Македония, тези, които бяха изгонени от ВМРО, ДПМН и така нататък, за това, което вие казахте. Днеска са останали официално 3500 няколко човек. Те имат няколко организации, но поне отстрани, като гледам, изглежда, че са дезорганизирани, недостатъчно организирани, сплотени, слаби. Сега, дали наистина са такива? И дали наистина този образ, който се създава поне в България, аз като гледам отстрани, не познавам ситуацията на терен като вас, дали наистина те са толкова мъченици, аутсайдери, социални аутсайдери, слаби и неспособни да се организират за акция хора?
Дали е така и ако е, има ли някой интерес някой това да го каже и така да извежда в България? И трябва ли да бъде така и да бъдат поставени в такава ситуация, ако наистина са така? Това го правят македонските държавни структури. А че са репресирани голяма част от тях и са оставени на просеч като яга е факт. Замете един случай от преди 10 години. Лично аз съм се занимавал и съм говорил с Заев да се разреши въпроса, защото той е хуманитарен случай. Става въпрос за Драган Попов, известен като Попето от Скопие. Пенсионер, който беше изхвърлен от социалното жилище, в което живееше, като куче на улицата. Възрастен човек. Без пенсия, без жилище. Споменах ви за Шатаров в Битола, на който му разсипаха бизнесчето. Той имаше будка, продаваше цветя. Само че точно пред неговата будка, в събота и неделя, когато хората купуват цветя, защото ходят на гробища или ходят по разни мероприятия, слагаха от тези оранжевите пирамидки, за да не могат да спират колите, т.е. да не пазаруват от него. И го принудиха да фалира. Вземете го Любчо Георгиевски. Ми само преди един месец, след като му заведоха две дела, беше уволнени от работа. Да продължавам ли да изброявам? Така че тези хора, те не са аутсайдери. Точно това е политиката на македонската държава, да ги направи аутсайдери. Да ги направи хора, които се чудят как да преживеят от днеска за утре. Как да си изхранват децата. Как утре децата им да не бъдат бити като Пиндиков, защото и той има родители. Нали? Утре това може да се случи, както се случи с това 21 годишно момче, утре може да се случи с някои от децата на тези българи. Те искат тези хора да живеят в един постоянен страх, да нямат пари за нормален стандарт на живот, да нямат работа, да нямат сигурност и по този начин да се страхуват. Е, това правят те. И вие искате тази държава да я пуснем в Европейския съюз. Как го казахте? До дупка. До дупка. Какво може да бъде решението? Как може да се даде поддръжка на българите в Македония, на българските организации, да се повишава техния капацитет? Така, говори малко по-докторски, ще извинявате. Нали, смисъл, как реално да се... Ами, ще го кажа много просто. Както го правят много други външни фактори в България. Айде, ще ви дам пример. Какво прави Сорос? Какво прави Сорос? Създава една камара НПО-та, в които налива едни пари, чрез които създава едни обществени структури. Само че тези структури на Сорос са насочени към това да ерозират българската национална идентичност и традиции, култура и история. България е длъжна на тези хора да им помага. Да им помага не когато закъса някой здравословно или да му даде стипендия, за да учи, но България е длъжна да помага на тези хора по същия този начин, по който го правят и много европейски структури. Тези хора могат да бъдат включвани в европейски проекти, могат да бъдат обучавани как да създават свои фирми и тези фирми, тъй като голяма част от тези хора са и български граждани, да бъдат включвани в европейски проекти. Много са нещата, да не им отваряме очите на скопските сатрапи, но много са нещата. Може да ги направи държавата, ако иска. Както всъщност и Скопие финансира или финансираше ОМО и Линден в България. Какво ще кажете по този въпрос за историята на ОМО и Линден? Какво е това, което поне вие знаете? Не знам всичко. Може да ви споделите нещо повече. Имахме и въпрос за това. Ето го, къде е Колоян? Те бяха създадени, ОМО и Линден, бяха създадени в Югославското посолство тогава. Бяха събрани една група, които преди това Югославската УДБА беше вербувала като свои агенти. Някои от тях са съдени за това, като Стоян Мачката от Петрич, Сократ Маркилов и всеки други. Събраха ги в посолството в Скопие, в Сръбското посолство в София, и ги инициираха, това беше 90-та година, беше Югославия, нямаше Република Македония. Македония още беше Съюзна република. И тя на ръководеше процеса, се ръководеха от Белград.
И там ги финансираха. Само че тогавашните югославски служби не знаеха една малка подробност, тъй като тази държава не съществуваше, каже. Югославското посолство, българската държавна сигурност, имаше микрофони и знаеше всичко, какво се говори и какво се случва. И още на входа тези хора бяха идентифицирани. Това е. След което разни служители на УДБА, които в България бяха на дипломатическо или журналистическо прикритие, като кореспонденти на вестник Нова Македония, или като дипломати, културни аташета и някакви други, обикаляха по Пиринска Македония и носиха парите на ръка. Има, гледал съм ги, има ги, запис, който същия този служител на УДБА е записвал как те му дават отчет. Получихме 4000 марки, на този дадохме толкова, на този толкова, на този толкова, толкова изядохме и спихме. И този, за да го документира, това да го представи в Скопие, го е снимал на видео, глупак. Естествено, на границата нашите служби му вземат касета. И това съм го гледал и това го имам, даже го имам. Така че това беше Омо и Линден. Разбира се, имаше и много хора, тогава Омо и Линден, сигурно имаше поне 200-300 души членове. Имаше и хора, които бяха си под влияние на югославската пропаганда. Не забравяйте, че Югославия беше държава, в която имаше по-висок стандарт. Там можеш спокойно да си купуваш дънки, кастофони, да ходиш на запад, да влизаш, да излизаш от държавата, да работиш в чужбина. Много хора, да не изключваме и турбофолка като оръжие за пропаганда, имаше много хора, които харесваха Югославия точно заради тези нейни предимства пред България по това време. И като казвам, имаше такива хора, нямам предвид само хора в Пиринска Македония, такива, които бяха Омо и Линден. Имаше ги в цяла България. Слушаха Цеца Величкович и той имаше един български премиер, който Лепа Брена и Цеца Величков му бяха любимите певачки. То се очудвате за обикновени хорица по Пиринска Македония, които също са слушали и те като него, харесваха Лепа Брена и Цеца Величкович и всякакви други Шабан Шаулич и всякакви други сръбски чалгаджи. Отделно харесваше им Югославия, че беше държава, в която можеше да се пътува на запад. Югославските граждани можеха да работят на запад, а българските не можеха да отидат в Македония да си вият роднини. Само че много бързо, буквално за 3-4-5 години, Омо и Линден остана само една малка група, от която половината работеха за нашата служба. Половината, да не кажа повече. Има интересно прашение от Са, наш редовен гледач. Постоят, значи, докази за тоя дека Омо и Линден е формирано во Югославската амбасада, т.е. опрашаник поставено. Това е доказано. Има го Защо тия докази не се убиват явно? Чакайте сега. Службите на нито една държава не са редакция на вестник. Те не публикуват подобни неща. Това е все пак оперативна информация. Дълго време тази информация е с гриф секретно. Така е по службите на целия свят. Но ако помните, имаше и един секретар на Омо и Линден, Красимир Илиев, който към 96-7 година написа една книжка, която книжката се казваше „Дека сме сръбски мекерета е точно“. Той беше секретар на Омо и Линден. Беше млад по това. Мисля, че е 63-4 набор. Към това време е бил под 30 години. Който като разбира за какво става дума, написа тази брошурка и казва как дори 5-6 човека от Омо и Линден са били на договори с Югославското посолство с договор да поддържат сръбските гробища в София. Ма това, че живели в Петрич и в Сандански, няма значение да поддържат сръбските гробища. Тоест, легална форма да им дадат заплата. А отделно, както ви казах, разни емисари от Скопия им носеха пари регулярно. Това е. Само че тези неща бяха известните и известни. Дали тие податъци, що ги имате докази за формирането на Омо и Линден, са изпратени во Судът за човекови права во Страсбург, каде што
големият брой, големият брой пресуди во корист на Омо Линден се користат денес от Република Северна Македония како адот, како кос во борбата против Бугария. Вижте, аз не съм бил адвокат на България в Международния съд или там в Съда по правата на човека. Мога да ви кажа, че в времето, когато ръководех и младежката организация, после организационните кадри, може да видите, че буквално за 5-6 години Омо Илинден изчезна благодарение на ВМРО. Защото 90-91 година на много места, нали, се появяваха нови опозиционни партии, примерно в СДС в Благоевградска област, на някои места в СДС бяха приели Омо Илинден. Бяха ги приели, даже имаше 2-3 избрани за селски кметове, които са от СДС, ама те всъщност са Омо Илинден. Имаше един много известен, по-скоро жена му стана известна после, който също беше активен седасар. Само, че именно благодарение на ВМРО, тъй като ние от 1994 година станахме партньори с СДС, политически партньори против БСП, именно благодарение на ВМРО това нещо беше преустановено. И към дейността на тази сепаратистка организация, която откровенно проповядваше отделяне на Пиренска Македония от България, вземете снимките и то в югославските телевизии тогава, снимки и репортажи от Петрич, Стоян Маркелов, още 10 човека, държат югославското знаме и портрета на Тито. Към такива хора сме били безкомпромисни и както виждате, так вече ги няма. Това е Омо Илинден. Какво да говорим за един политически спомен? Те са просто един политически спомен. Много интересен финал. Те са просто един политически спомен. А такъв спомен ще бъде и антибългарския македонизъм в Скопие, повярвайте ви. Защото в омразата си към България, в желанието си скопските политици да асимилират, да отродят собствения си народ и да го отдалечат от България, не виждат голямата опасност. А голямата опасност е, че буквално след 20-25 години Македония ще стане една албанска провинция. Нищо повече. За съжаление, в този план участват и някои от държавите, които много активно днеска натискат България, тя да отстъпи по темата Македония. Това е. Вижте процесите, вижте демографията, вижте поведението на албанските политици, говоря и от Македония, и от Косово, и от Албания. И нещата са много ясни, въпроса някой да ги вижда. Но в Скопие, освен омразата към България, нищо друго не виждат. И това ще ми изяде главите. Те самите ще бъдат един спомен. Но, първо искам да отговоря на Александър. Няма... Значи, само секунда. Така, сега. Имаше 10 дена за събиране на въпроси. Айде неудобните въпроси да ги бяхте изпратили през тия 10 дена. Сега се речил тук през 10 коментара да ми пускаш едно. Защото ти си мислиш, че твоите въпроси са най-добри. Направи си подкаст, задавай въпроси. Като дойде време, ако дойде времето, защото ние сме събрали 15 въпроса до този момент, не сме стигнали до половината. Когато му дойде времето, ако имаме време и сили, ще зададем и твое. И ако готвим на време и сили. Така. Значи, хайде да си малко по-възпитан и да си чакаш на опашката. Аман. Сега, моят въпрос е следния. Искам тук вече, ето сега си взех пулко от Александър, да попитам нещо, което може да не е удобно, обаче аз всъщност наистина искам да знам. И това до някъде съдържа и критика към ВМРО БНД. Имате и много често демонстрирате близките си връзки с българите в Република Северна Македония, с организациите, с отделни активисти. Но какво пречеше толкова време, ако държавата не го прави, като партия да вложите и ресурси, и време, и сили, да се създаде някаква читава и мощна медия в Северна Македония, която да представя българската позиция. Това бяха много години. Един вестник може да се прави трудно, скъпо, да иска и пари за печат, обаче виждаме в 21 век интернет-порталите стават новите медии, новите вестници.
И можеше да се създаде една такава онлайн медия, която да има и аудио съдържание, и видео съдържание, и да представя по един добър начин всичко това, което България иска да каже на гражданите на Северна Македония, да покаже доброто лице на България, което в Македония често се крие, защото все пак друг стереотип трябва да се създава, пък и да покаже по някакъв начин и дейността на българите в Македония. Трябваше ли да чакаме трибуна да се появи, трибуна МК на Атанас Величков, да бъде една бяла лястовица в този мрачен медиен пейзаж? И сега тук вече наистина съм и критичен, защото си мисля, че ВМРО-БНД, освен историческа някаква приемственост, на която много акцентира, има и някаква отговорност в това отношение. Аз мисля, че една голяма част от тази отговорност ние сме си я носили и я носим и до момента. Защото от 90-та година до ден днешен няма българин от Македония, който да не е потърсил с искане за някаква помощ, да му се помогне нещо. И ние да сме го върнали. Даже не сме ги питали, ти българин ли си, не си ли българин. Защото аз не ги деля хората в Македония, такива, които са българи, такива, които не са българи. Помагали сме им и за решаване на здравословни проблеми на тях, на техни роднини. Помагали сме им, когато има включително хора, които е нямало какво да ядат в Македония. Помагали сме им по всякакъв начин. Студенти, имаше цяла структура, която подпомагаше тези, които идваха като студенти, да могат да се запишат, защото хората идват в София, голям град, не познават никой, не знаят при кой да се обърнат, как да си попълнат документи и така. Така че всичко това е правено. А по отношение на медия, значи за да се направи медия, трябва да има хора, които искат да я направят. Да, вие сте прав. Трибуна МК е единствената обективна македонска медия, която отразява неконюнктурно много неща, които се случват в България. Само, че тя не е направена както много папагали в Скопие говорят с пари на България. Тя е направена, защото има един човек, вашия колега и приятел Атанас, който се е заел, губи си времето и полага усилия. Няма как да създадеш нещо, ако няма кой да тръгне да го прави. А за телевизия, честно казано, имаше няколко опити, аз знам за такива, не са наши, не са на ВМРО опити, няколко опити на български фирми, включително медийни фирми, да влязат на македонския пазар, като закупят някакви медии, било радиостанция, било някоя телевизия. Това ще е въпрос за регионални такива телевизии, които се продават. Само, че все пак, за да получиш подобно разрешение, това зависи от властите в Скопие. А те знаете, както вие сте се досетили, че на българите в Македония им трябва медия, това другарите от УДБА го знаят по-добре и пречат по всякакъв начин да няма такава медия. Разбира се, това не отнема отговорността, че България не е подпомогнала подобно. Но няма как ВМРО да направи телевизия в Македония. Няма как. Продължуваме с неудобните въпроси. Сега е някакво време, когато вдига. Само да питаме, искате ли 2-3 минути почивка, ако трябва да си направите кафе или нещо друго? Не. Вече времето не е за кафе, но съм с кола и... Сега. Първо прашение от Михаил Пановски, ваш приятел, а и мой приятел от Скопие, в относ на имотите на ВМРО БНД, имотите на македонските дружества в България. И второто прашение беше за некой от Башо Дохрит, Балабан, с кого имате заеднички фотографии, какво е вашето обяснуване? Какво е вашето отстав в относ на тази проблематика, за коя Сбурова и Христофър Завела познат лик за тия, що се занимават с македонското прашене? Да, Завела е познат и от всичките му среди. И от Юнайтед Macedonians се познат и е познат и от други гледни точки, но тъй като е покойник, няма смисъл да говорим за него. Да говорим по прашанието. Балабан, Томче Балабан от Охрид, виден от Баш, бил е съдия също така, се запознах в Охрид. Идвал е 2-3 пъти, сме пили кафе в София, може би и 5 пъти.
Само че Томче Балабан, за разлика от много от, как да кажа, от новите от Баши в Македония, много добре знаеше каква е историята. Томче Балабан ми показва една снимка от 43-та година, когато цар Борис III или 42-та е ходил в Охрид за учредяването на Македонския научен институт в Охрид, където баща му, дядо му и самия той като малко дете са били там. Така е. Аз познавам всякакви хора в Македония. Както казах, аз не ги деля на такива, които са истински българи, на такива, които са криптобългари, защото има такива, които се правят на българи само в София, а пък Скопие са македонци. Така че да, познавам го Томче Балабан. Томче Балабан, понеже като се запознах с него, като се върнах в България, поразрових го документите за него. Томче Балабан, още когато е бил в България на работа, българските служби са знаели, че той работи за УДБА. Така че той е ясен прочетен вестник. А относно имотите. Ама, чакайте, тук пише, че имате дружба с него. Дружба? Не просто, че го знае. Какво означава дружба? Еми, на маса седите, може би планове някакви правите. Не знам. Сега не мога да кажа. Аз на маса съм стоял и с Зоран Заев. На маса съм стоял и с Любчо Георгиевски. На маса съм стоял с Стоян Андов. И с много други македонски политици. Работата на политиците е да стоят на маса с други политици и да си говорят. А дружба е нещо съвсем различно. В съвременното джендерско понятие дружба опазил ме Господ. Всички знаят, че нито съм си сменил националната принадлежност, нито принадлежността към футболния отбор Левски, нито съм си сменил сексуалната принадлежност. Така че с Томче Балабан ми е било интересно, за да, как да кажа, да се запозная с един човек, който е бил определено на висока функция в тогавашните югославски служби. Даже ми е показвал в Охрид пистолета, който лично Тито му е подарил. С надпис. Лично от Тито. Такъв човек ми е бил интересен. По много причини, както може да се досетят. Но Томче Балабан, за разлика от много съвременни македонци, знаеше историята на Македония, знаеше, че е българин и не го криеше да го казва. Е, верно, на маса, но го казваше. На маса в Охрид, но го казваше. Така е по този въпрос. Ай, сега за имотите, по шопозики не обвинат, дека ви е много удобно. Ще ви кажа един също интересен исторически случай. Преди много години, когато аз бях млад председател на ВМРО, а Любчо Георгиевски беше вече председател на ВМРО, и той ми зададе въпроса за имотите и ме попита на кого са. И аз му казах на ВМРО. И той каза, значи и на нас. И аз му казах, да, на вас, ако ВМРО ДПМН излезе и декларира същите цели, каквито имало ВМРО на Тодор Александров и на Иван Михайлов, когато тези имоти са създавани, няма проблем, ще ги разделим. Така че имотите са си на ВМРО. Много дълго време се обясняваше как аз съм ги взел тези имоти и къде съм ги взел. Имотите на ВМРО се управляват от фондация ВМРО, юридическо лице фондация, което се грижи за имотите, ремонтира ги, събира приходите и харчи тези приходи. В тази фондация аз не съм никакъв. От 2017 година. Тоест вече... Кой е в фондацията и за какво се харчат приходите? Всъщност Ди Александър имаше подобен въпрос. Айде, дойде време и за неговото. Сега. За какво се насочват приходите? Фондацията си има ръководство, председател на фондацията Иван Ангелов. Ако се интересувате кои са другите, информацията е публична, влизате в публичния регистър и се вижда кои са членовете на фондацията като ръководство. Аз не фигурирам от 2017 година. Точно, заради да не се приказват подобни глупости, че аз ако съм в фондацията, имотите са мои. Не, имотите са си на каузата ВМРО. А за какво се харчат? На този въпрос имат право да задават онези хора, които работят за каузата на ВМРО, те имат право да зададат въпрос. Това не е въпрос, на който е така, ще отговаряме, защото някой от някъде нещо искал, харчат се по закона.
За какво? За това, за което трябва. Това е. Който работи на нивата, наречена ВМРО, има право да знае. Е така, от любопитство, от някой се сети, от някъде да пита, да е жив и здрав, нека си пита. Господин Величков, имахме още въпроси. Да... Неудобни сега... имахме. Да. Сега да прашваме нещо друго. В България пред няколко години беше много актуално прашението кой? И беше намерението за кой го предложи Делян Певски за шеф на, служб... на... на ДАНС. Сега и аз да прашам, кой го предложи Орце Камчев за, за почесен конзул на България в Република Северна Македония? Това вече наистина не мога да ви кажа кой го е предложил, защото не знам. Според мен, тъй като предложението може да дойде само от Министерство на външните работи. Това е по закона. Мога да предположа и предполагам, че го предложиха някои български бизнесмени, които са негови бизнес партньори, с които той има някакво бизнес отношение. Кой обаче? Точно не знам. Но това предложение, не е внасено за разглеждане в Министерски съвет, защото по закон всеки един почетен консул той трябва да бъде предложен от министъра на външните работи. Но дали става почетен консул, т.е. дали ще стане почетен консул, решава Министерския съвет. Подобно предложение за Камчев, за почетен консул, докато аз съм бил в този Министерски съвет от май 2017 до май 2021, подобно предложение в писмен вид не е влизало. Да, и аз съм го чул това още тогава, че някой го предлага. Най-вероятно става въпрос за бизнес интереси. Както знаете, като става въпрос за пари, някои хора продават и майките. А каква е вашата лична позиция и какво е вашето лично отношение към това номиниране на господина Камчев за почетен консул? Разбирам, че нямате намеса в това, но какво мислите за това? Ами, ако погледнете добре историята, тази фамилия не е неизвестна Камчеви. Я погледнете кой е бил околийски управител на Кавадарци, когато стават събитията в Баташ? Как се казва? Казва се Крум Камчев. Това е също една от, как да кажа, опорките на скопската пропаганда против България за убитите децата от Баташа и така, така. Дълга история, няма да влизам в нея. Аз съм си правил труда и като военен министър рових в военния архив. Тъй като имам право, поисках всичко, което го има по този случай. Издадоха много интересни неща. Но, тъй като това е друга тема, излиза, че по времето, когато е станал инцидента в село Ваташа и са убити тези младежи, околийски управител на Кавадарци е Крум Камчев, който българското правителство веднага уволнява заради инцидента. Веднага не награждава, защото не го е организирало българското правителство, а го уволнява от работа. Местното население в Тиквешията започва да събира подписки и иска неговото връщане на поста околийски управител. Тоест, рода му е много интересен, а ако говорим за почетни консули, ако се огледате, кои са и другите почетни консули на различни държави, включително такива, които едва ли сте чували, че ги има по света, ще видите, че това са предимно бизнесмени, които получават едни червени таблички, както се казва в Македония, за да могат да се движат по-лесно и дипломатически паспорт, и нищо повече. Но моето отношение е, че ако се търсеше почетен консул, той трябваше да бъде някой, който някак си е свързан повече с култура, история и така нататък, почетен консул, а не да бъде на бизнес основа. Защото и в някои бизнес начинания, които се случваха от 97-ма годината до 21-ма година, е много добър поглед кой ги движеше, кой печелеше. Повярвайте ми, от тогава имаше и български и македонски политици. Предполагам, че и до ден днешен е така.
кой прекарваше контрабандните цигари от България. Имаше един Даравелски, шеф на македонските митници, който изчезна. И така, да, така. Стигаме до въпроса с консулството. Върна се, Върна се. Изчезна и се върна. Имаше един. Имаше други случки. За съжаление, когато правят бизнес българските и македонските политици, се интересуват само от парите, а не от някаква кауза. Така че кой точно го е предложил, най-вероятно го е предложил с идеята да има някакъв профит от тази работа, някаква печалба, а не да се защитават някакви български интереси. Така мисля аз. Дали според вас за неговото, за овой предлог не е отиграл улога и фактът дека неговият татко е имал така сериозни контакти с отредени служби? Това не мога да ви кажа за контактите на татко, но чел съм това, което и вие сте чели. Аз прочетох това за дедо му. Че имал отредени контакти с царство България и цар Борис III. Това... За неговият татко, лесна му земя, сега да не го, спомнуваме с лошо. Но според мен... Но според мен... Татъци дека бил в сериозни контакти с Удба и с от българска страна. Възможно е, възможно е, но в конкретния случай все пак Камчев беше може би най-богатия човек в Македония. Само че най-вероятно някой негов бизнес партньор, интересувайки се от пари, е задвижил тази работа. Аз мога да ви кажа и за други, за други македонски политици, които бяха антибългари. Змейковски. Да, кажете ми за този, ако може най-напред. Змейковски имаше... Помните ли го, господин Велишков, Змейковски? Да. Той имаше фирма в Пловдив. Ами, имаше един Иван Соколов, който го споменах. И той имаше бизнес в България. Имаше няколко от министрите в правителството на Заев, които имаха бизнес в България. Законен бизнес, с фирми и така. Ама иначе, както виждате, политиците се интересуват от парите, а не от каузите и не от държавните интереси. Кажете ли за Богоевски? Богоевски. Него със сигурност го познавате. Познавам го много добре. Имате ли дружба? В наводници дружба? Богоевски, като го гледам, се притеснявам да имам дружба с него. Той е много модерен, ако ме разбирате правилно. Много бързо смени ориентацията, викате. Ами аз чувам, че и другата ориентация бързо е сменил. И ми е малко притеснително да имам дружески отношения с него. Притеснявам се, аз съм стар консервативен българин. Тези модерни европейски тенденции малко ме плашат, но Богоевски го познавам много добре. Типичен кариерист, който е на принципа, ако има пари, ке бидеме и българи. Да, познавам го много добре. Идвало е на срещи с мен. Къде? На Пировска 5 или в Министерството на отбраната? Къде е идвало? И на двете не са. И на двете? Иначе той на едно време, някъде бях чел преди време, че не помнил. Ама той на Пировска 5 има камери и в Министерството на отбраната има камери. А в Министерството на отбраната има и дневник на посетителите, на които ти записват личните данни. Записите се съхраняват при вас? А не, не. Записите от ВМРО са при мен, а записите от охранителните камери на Министерството на отбраната са в военна полиция. Значи, наистина ще чакаме с интерес вашите мемуари, господин Каракачанов. То само по камерите може много интересни работи да се напишат, но... Така че Богоевски това е. Богоевски от човек, който искаше да прави българска партия, там беше оферта, да направи партия, с която да обедини българите в Македония. И аз тогава му зададох един прост въпрос. За да обединиш българите в Македония, ти самия българи ли си? И той каза, че е българин. Е, щом си българин, излез и го кажи публично. Искаш да си политически лидер, нека българите в Македония да знаят, че ти, млад, интелигентен човек, си българин по убеждение и може би ще последва. Само, че и той, като някои други македонски политичари, са попрочели нещо от историята
на македонския въпрос, ама не се разбрали. И тук ще ви кажа един виц, ако може. Нали, така сте започнали. Ако не е навредим за нашите сограгени, кои имат право да бъдат македонци, ама за това избрали. Той е навредлив за Съветския съюз. Вица е следния. Той възникна след като се разпадна Съветския съюз. Защо се разпадна Съветския съюз? Отговор е: пиене без мезе и начетеност без интелигентност. В Македония има някои политичари, които са попрочели нещо, но им липсва интелигентност и поради тази работа не разбират процесите. Кое как се е случвало, защо се е случвало. То не е само да прочетеш 20 странички или 120 странички. Трябва да си малко интелигентен. Ама това Господ го дава или не го дава. Сега, бидейки най-вероятно господин Богойски ти побера право на отговор, ти го изпратиме във вашата телевизия. Ако искате да направим, едно съвместно интервю, аз ще помоля военна полиция да ми осигури записите, аз ще извада записите от ВМРО, тук от охранителните камери. И ми е интересно как ще отрече, че не сме се виждали. Е, сега има и друго незгодно прашение, що се появи пред няколко предистесно време. Вака Еден, главен уредник тук на една медия в България, в Македония, Александър Мечка от Инфомакс, обяви явно на негов подкаст, дека вие сте му нудели пасош, пари, работи против внесуването на българите в уставот на РС Македония. Какво? За последното не разбрах. Значи сте му нудели пари, пасош, така, за да работи, да прави пропаганда против внесуването на българите в уставот на Република Северна Македония. Кой е този човек, как се казва? Александър Митовски, главен уредник на Инфомакс. Не знам дали го познавам. Може ли ми покажете снимка? Сега да побарам и ке ви пуштам. Защото честно казано... Той е казано явно на негов подкаст. Аз ще го найдам подкастът и ке го изпратам, за да го видите. Добре, докато Тане бара сликата, аз имам един въпрос, т.е. да предам въпрос от Калоян. А дали Петър Богоевски е някакъв роднина на Слободан Богоевски? Или не се знае? Е, не мога да знам. Okay. Сега, друго е питане, което... Не ми е бил чак толкова интересен, просто ми стана ясен още от първия разговор. Не ми е бил чак толкова интересен, да се задълбочавам до роднините. Тане? Ще ги изпратам на WhatsApp. Добре, през другото време, а какво става с Милошовски? Той кога, така да се каже, смени правеца, ориентацията? Преди време, точно трибуна МК обяви едно много старо архивно видео от някакво посещение на гроба на Тодор Александров, на което господин Милошовски се изказваше, бих казал, много ревизионистки от гледна точка на официалната историография на Република Северна Македония, но тогава той още не беше толкова високопоставен политик, не беше министър. Какво се промени в неговото ориентация? Вие дадохте отговора. Ставаш политик, ставаш министър и си променеш мнението. Отговор е този. Но са вашите лични впечатления от този човек? Във времето, когато той беше, мисля, че докторант ли беше в България, беше отдавна, млад интелигентен човек. Даже когато беше министър на външните работи, аз бях депутат, той идвал в България, имали сме официални срещи. Интелигентен човек определено. Един човек, който много добре познава историята и е чел доста. И то интелигентен. Като преди малко казах, че имам македонски политици, които са чели нещо, но са неинтелигентни. Но вие го казахте. Цената е вероятно да станеш политик или министър при някои хора е да забравиш какво си мислил и в какво си вярвал. Слава Богу, при мен този въпрос никога не съществува. Така че това е отговорът. Ето това е господин Митовски, така ли обещане? Да. Не помня този човек да съм го виждал, но потвърди. Няма лошо, може да направим едно интервю заедно с него. Ве покани в истиот подкаст, мислам дека ве покани да му гостувате во неговиот подкаст, тежки моабети. И добре, нали, ако
нали, ако нещо съм му нудил, трябва да ми има телефона. Хайде да ми се обади. Ако наистина сме били познати и сме говорили, да бъде така добър да ми се обади с най-голямо удоволствие. Ди Александър вика, дали знае, за господин Каракачанов вероятно, дали знае как се вика дядото на Петър Богоевски, кой е бил български опълченец? Аз не съм чувал дядото на Богоевски да е бил български опълченец. От кое е Не е изключено да е бил, защото от района на Крушево има много и българи, и власи, които са опълченци в македонско-дунавското опълчение. Възможно е. Но той има и други хора, на които той от село Муртино има един опълченец. Село Муртино също има опълченец. Да. Има доста опълченци. А дядото на един бивш министър-председател на Македония, как му беше името от СДСМ, излезе, че е амнистиран като от турските власти, като български въстаник. Е много неща. На всеки дядо му е било нещо свързано с или с контравертната ВМРО, или с България, или с Сарот, или с образователното дело в Македония. То това е трагедията. Да имаш дядо опълченец, а ти да си ренегат. Между другото, ако прочетете на Иван Михайлов спомените, той много обстойно описва ренегати. Хора, които си сменят убежденията заради материални облаги и стават най-големите врагове. И точно заради тая причина ВМРО ги е преследвал безпощадно. Предател си е предател. Модерната дума е била ренегат. По това време, когато прадядото на Тане е бил четник в селска чета в село Крупник, действително във Вардарска Македония е имало ренегати, Стоян Мишев и разни други такива. Да. Стоян Мишев, Григор Циклев. Малко по-рано е Стоян Мишев. Мисля, че Джокаро. Много са. Само да кажем, за да бидам поискан, дедо ми е бил в селска милиция. Значи отговарял да не се крадат дърва. Не одел... Не е само това. Селската милиция не е полицейски орган. Селската милиция е военна сила, която като се наложи, се свиква. И точно селската милиция е мобилизирана, когато е трябвало да се преследват бандите на ренегатите. Стойчо Добрев, Стоян Мишев, Мита Суджукаро и всякакви други такива, които са станали уръдия на сръбската терористична власт в Македония. Сега е моментът да го спомням един мой соселанец от моето село. Неговият татко е убиен веднъж после 9 септември 1944 година от репресивният апарат на новата власт. И како што се зборува и во Крупник, и мислам дека тоа е било јавна тајна, имало и списоци за ликвидација без суд и пресуда, убиене, човекот е од Негрево и е убиен точно поради фактот што бил дел од таа, да речеме, чета на ВМРО во моето село, што меѓу другото од 23-та до 34-та година е било управувано од тројка на ВМРО. Јас кога ги гледав кои биле кметови на Крупник, еден стои од Егејска Македонија доселеник, стои цело време он и околу него 20 членови се менуваат на одредено време. Та, тој исто човек, на мој драг пријател, веќе почина за жал и комшија, неговиот татко е бил убиен веднаш после 9 септември. Значи, буквално... След 9 септември в България има към 60 000 убити. Моят прадядо също е убит след 9 септември. Някъде октомври 44-та година и февруари месец 45-та година го съдат на смърт. Той убит вече, те го съдат на смърт. Само, че не са убивани, защото са били българи, а са убивани, защото са били антикомунисти и не са харесвали комунизма. Били са врагове на комунизма. Докато в Македония са убивани и по двете причини. Българи, които не харесват комунизма. Това е. А след 48-та година пък и българи, които харесвали Сталин по скандала с Комфорт бюро и така. Историята е сложна, но ето това искаме в Македония.
да се случи, да се променят учебниците по история и хората в Македония да си знаят история. Имаме тук един... Не да им поднасят някаква напудрена история за въстанието в против българския окупатор, дето известният югославски партизанин Тарзан. Тарзан, мой преклад. Тарзан нападнал полицейски участък. Глупости на търкале. Сега тук е един патриот. И всяка година, и всяка година всички тези, които се строяват там, да слават въстанието против български окупатор, и да си помислят какви са били дядовците им, прадядовците им. Дали те не са били стражари в същата тази царска полиция. Защото убития полицай в Прилеп е от село Смилево, Битолско. А другия полицай си от Прилеп, ранени. Но ето за това говорим, за тази история говорим и за това е важно да се знае, а не да лъжат децата и да ги възпитават в антибългарски дух. Защото докато учат децата си да мразят България, Македония изчезва. Демографията е много ясна, за съжаление е безжалостна. Македония изчезва. Хайде да погледнем... Можават да се направят какъв бил Гоце Делчев. Българин ли бил, македонец ли бил, Самуил какъв бил. През това време, айде погледнете 7 години, докато тези нещастници от историческата комисия тупат топката, колко македончета са се родили и колко албанчета са се родили. Колко македонци са напуснали територията на Македония и колко процента на македонците е намалял спрямо тези на албанците или на мисиоманите. Това си говорим повече. Това са гробокопачите на Македония. Това е истина. Да погледнем господин Петър Павелски, който казва: Каракачанов, вие и вашата партия сте познати по иредентизмот кон Македония, со тоа што имате териториални претензии кон Македония. Што мислите? Каква треба да биде вашата казна за овој иредентизм? Сега, първо, иредентисти ли сте в момента партията? И имате ли териториални претензии? Това е много културно определение. До преди няколко години бяхме фашисти, Ванчо Михайловисти и така нататък. Значи въпросният ваш... Това не е навреда. Това не е навреда. Да, това казвам, но е как да не. Иридентизъм е културното понятие за човек, който има териториални претензии. Ванчо Михайловисти не е навреда, напротив. И как да не е навреда, като забраниха името на Иван Михайлов със закон. Иван Михайлов, който се е борил за независима Македония, тези негодници в Скопие го забраниха със закон. А още има площади на името на Тито, има паметници на Тито. Айде кажете ми, кой е истинския македонец? Иван Михайлов или тези, които управляват сега Македония? Партизански отреди се казваше най-големия площад Скопие. Най-големия булевард. Най-големия на Скопие пръна всичките комунистически имена. Та не съм иридентист. Защото още аз пазвам старата идеология на Иван Михайлов. Македония трябва да бъде независима държава, в която българите да имат своите права. Ако бяхме иридентисти, нямаше да правиме 90-91 година демонстрации, ВМРО ги организираше и митинги в България, за да искаме България да признае Македония като независима държава. А щяхме да се съгласиме, както предлагаха Мицотакис и Милошевич, Сърбия, Гърция и България да разделят Вардарска Македония. България категорично каза не и призна Македония. Затова сме се борили. Но това, че твърдиме, и аз продължавам да твърда, че историята на населението в Македония до 1944 година е част от българската история. Продължавам да твърда, че националните герои, които може да ги видите по портретите в Македония, не са били някакви антични македонци или някакви македонци, а са били български патриоти. Това не е иридентизъм, не е претенции, а е самата историческа истина. Гоце Делчев е бил български офицер и български учител. Що не е станал сръбски учител или гръцки учител? Защо не е основал македонско училище, а е бил български учител и е преподавал българска история? Даме Груев също, Тодор Александров също. Всичките са били български учители. Тази мощна, велика организация, която е правила атентати по цяла Европа,
дигала е въстание против турската власт, не е направила едно македонско училище, а е правила български училища. Що така? Сигурно те не са знали какви са. Та трябваше да дойдат от 45-та година комунистите от Белград да им кажат, че са били македонци, а не българи. Всичките бяха български офицери. Дрангов беше български офицер. Ако щеш, дори федералистите, Славчо Ковачев беше български офицер. Дори Димо Хаджидимов, който е комунист и е убит от Владо Черноземски. В книгата си «Назад към автономията» пише: автономията е идея българска, на българската интелигенция, а не антибългарска. Така че да четат, им препоръчвам, на Петър Павелски, който ме пита за иридентизма, да чете повече, му препоръчвам. Ако не знае какво да чете или ако има затруднение каква литература да чете, ще му я дам. Ще му дам и литература на македонски язик, ако иска да чете. Да вземе да прочете на македонски язик, излязоха още преди повече от 10 години двете книги на Христо Силянов, освободителните борби в Македония. Имам ги и на македонски, ако ги няма в Скопие по книжарница, ще му ги дам. Издавани са в Скопие. Да чете документите на архива на Македония, английски документи за историята на Македония, италиански документи, френски документи, турски документи, да прочете. Това му го дадох на заек, му го подарих 20-та година, да прочете турските документи за убийството на Гоце Делчев под редакцията на Драги Георгиев, известният член на историческата комисия. Еми, в тази книжка, издадена от архива в Македония, навсякъде пише турски документи за Гоце Делчев, българин, българин, българин. Български селени, български учители, българско население, български четец. Четете, уважаеми приятели в Македония, а надейте да повтаряте глупостите на тези, които македонизма им е необходим като идеология, за да могат да си пълнат джобовете и да стоят на фотелите, а не да вършат нещо полезно за вас. Четете. Сега да се върнем. Извини, Гоше, само то е много важно сега, бидейки изборуваме за минатото. Дали денес можем да зборуваме? Тоест не от денес, от по-рано. Дека постои македонска нация, дека луѓето, што не прифаќаат нели таа бугарска идеја и ја прифатили, и го прифатили македонизмот, или тоа што тоа дека тие се македонци, тоа го имат како право или го немат како право? Дали вие негират, дали вие го негирате нивното право да бидат македонци, различни од бугарите и од македонските бугари? Бидејќи ако денеска зборуваме за Македонија е бугарска, тогаш автоматски и Миленко Неделковски е бугарин, и Бетмен Велите е бугарин, и Петър Богоевски е бугарин, и ред други. Е, Петър Богоевски сам дойде да ми каже, че е бугарин, сега не знам какъв е. Ке го пракем кај вас, ви кажа, ке го пракем кај вас, и да си правите там дебати. Аз съм го казал много пъти. Всеки има право да се самоопределя както иска. Ако иска етнически както иска, сексуално както иска, политически както иска, си е негово право. Но когато се определяш като етнос, все пак трябва да имаш основа. Не можеш да кажеш, аз съм марсианец. Дошъл съм от Марс и в Македония има марсианско малцинство, нали така? Както му вика да вие марсовец. Ами, точно за това искаме историята да се преподава в македонските училища такава каквато е. И хората сами да преценят на база на това, което могат да прочетат свободно, какви са. А иначе тези, които искат да наричат себе си македонци, това е техно право. Живее в държава, която се нарича Северна Македония. Аз не държа да се наричат северно македонци, но живее в държава, която се нарича Северна Македония, може да каже, аз съм македонец. Нямам нищо против. Обаче имам против да казва, че е македонец, защото Самуил бил македонец, Климент Охридски бил македонец, брата Миладинови били македонци, Гоце Делчев бил македонец. Не, те не са били македонци. И Самуил, и Климент, и Наум, и брата Миладинови, и всички преродбеници в Македония, и всички революционери в Македония са били българи. Така че,
Ако искаш да си македонец, не дей да крадеш самоличността на други хора. Те не са били македонци, те са били българи. Ако ти искаш да бъдеш македонец и ако ти харесва Лазар Панев Колишев, известен като Лазо Колишевски, или Михаил Апостолов, известен като Михайло Апостолски, или ако ти харесва Киро Григоров, или пък ако ти харесва и Ковачевски и сегашният президент, няма проблем. Бъди си македонец. Но когато казваш, че си македонец и казваш, че си македонец, защото Гоце Делчев, Даме Груев или цар Самуил са македонци, значи тук не съм съгласен. Ти си македонец, защото такава държава се е появила 44-та година. Никога преди това не е имало такава държава. Никога. Добре. Тук има един много... тази държава възниква като една комунистическа държава. Що ми искаш да си да принадлежиш към една национално създадена от Коминтерна, от Съветския съюз и от Белград и налагана с насилие в Македония? Твое право. Аз го уважавам. Даже ще го защита, ако някой го нападне. Нямам нищо против. Нека да бъде. Но нека... Господин Каречанов, да не забораваме и улогата на България, на комунистическа България, налагането на македонизма. Конкретен казус и се опитвам да го задам. Един човек конкретен ни пита. Ако аз кажа, че съм македонец, който говори на македонски език, дали това автоматично значи, че съм македонист? Тоест, какво всъщност, какво казва България или какво казва българската политическа класа или какво казва и българската историческа наука, когато говорим за македонизъм, къде е разликата между македонизъм и македонското самоопределение, за което днес говорихме? Ами... как да му говорим на този човек, за да получи ясен отговор, че вие му признавате самоопределение? Виж, пак казах, след 44-та година има държава, която се казва Народна република Македония, след това Социалистическа република Македония и така. След това България беше първата държава, която призна независимата държава. Там има един език, който според конституцията на тази държава се нарича македонски. Аз нямам нищо против, някой да каже, аз съм македонец и говоря македонски. Няма лошо в това. Само, че би следвало да знае факта, че македонски език като такъв е направен след 45-та година. Между другото, това е единственият език в света, аз друг не познавам, на който има снимки, как на дъската са написани новите букви, има и протоколи, които се казва как сега ще вземем битолско-прилепския диалект, ще извадиме български думи, ще вкараме сръбски, за да го отдалечим, да го отдалечим от българския. Да? Няма проблем. Но този език се говори. Така наречения книжовен македонски език се говори официално в Македония. Той се преподава официално в Македония и ако въпросният човек каже, че той е говори македонски език, това не го прави македонист. Македонизма като идеология е една стара сръбска измишльотина от края на 19 век на Стоян Новакович и на цялата тази сръбска политическа гарнитура, която чудейки се как да заеме позиции в Македония, и затова също има документи публикувани се. И то в Македония са публикувани на македонски ден. Която се казва: сръбската идея не може да победи директно българската идея в Македония. Затова трябва да си измислиме съюзни. Трябва да убеждаваме населението, че те не са българи, не са и Сърбия, са нещо различно. Македонци. И когато те приемат македонизма, по-лесно ще ги направиме сърби. Стоян Новаков. Точка. Документ. Точка на днешната документ. Македонизма означава антибългаризъм. Защото много от старите хора до преди 50-60 години в България, които са раждани в Македония, като те питат ти откъде си, той вика, аз съм македонец. А този, който от Добруджа, вика, аз съм добруджанец. Третия вика, аз съм тракиец. Само шопите ги беше срам малко да си казват, аз съм шоп, ама другите им викаха шопи. Нали, тук да кажеш, че си македонец, не е срамно и не е проблем. Проблема е македонизма, който е създаден като антибългарска идеология от сърбите, а след 44-та година е налаган от Тито, точно пак като антибългарска теория, за да може населението да не бъде българско, а днешните политици да го направят и антибългарско. Това е македонизма.
Така че ако човека казва, аз съм македонец и говоря македонски, не го прави македонист, т.е. не го прави автоматично антибългар. Сега, да сме концизни, предлагам, защото ще ви изморим твърде много. Концизни на съвременния книжовен македонски означава да сме по-стегнати, нали? Еми, честно казвам, аз съвременния македонски, той толкова бързо се развива, че вече не мога аз да му фана, как да кажа. Ама язикът е жива материя, господин Кракачев. Моля? Язикът е жива материя, се менува. Така е, менува се, обаче македонски се менува бързо. И със сигурност след още 20 години те в Струмица няма да разбират какво говорят политиците в Скопие. Сега, имаме едно питане от Йован Николов, който е тъкмо от Скопие. Да каже, Краси, какво правим с ревизията на паспортите? Да се отнемат гражданствата на македонисти, които плюват България. Значи, тук всъщност мен ми се иска, ако е възможно, да захапаме тая тема малко по-дълбоко. Първо, говори се много за паспортна мафия. Говори се за някакви връзки между ВМРО, БНД и паспортната мафия. Говори се за структури държавни, например Агенция за българите в чужбина, където ВМРО, БНД има кадри. И вярно ли е въобще това, което се носи като слух, че ВМРО, БНД стои зад организирането на цялата система за издаване на българско гражданство на гражданите на Република Северна Македония? Как е протичал този процес? Къде сте вие намесени като партия? Естествено, официално няма нищо сега, нали, господин Каракачанов, ние знаем, няма протокол, вие като историк работите с документи, но носят се такива слухове или на съвременен книжовен македонски гласини. Така че да покараме цялата история от до всичко. Работата е много проста. Няма документи, имаше разследване на службите за сигурност, на прокуратурата и съдебно дело, нали така? От 2018 година, когато арестуваха тогавашния шеф на Агенцията за българите в чужбина, който не беше от ВМРО и не беше назначаван от ВМРО, ви подчертавам, наш приятел, но не сме го назначавали ние. Тогава имаше разследване. Този човек още не е осъден, защото няма доказателство. Няма никакви доказателства. Това си беше едно активно мероприятие на Бойко Борисов. 2018 година ВМРО имаше много висок рейтинг. Ако погледнете изследванията социологическите, ще видите, че няколко месеца подред аз бях министър с най-висок рейтинг и непосредствено след рейтинга на Бойко Борисов. А Бойко Борисов не обича някой да има висок рейтинг. Някой да го заплашва като авторитет. Цялата тази работа беше измислена точно заради това. Човека беше арестуван, 8 месеца го държаха в килията, 8 месеца. Унищожиха му бизнеса, унищожиха му здравето, развалиха му семейството и от 2018 година с 6 години не могат да го осъдят, защото няма никакви доказателства. Оказа се при обиска, че пари са намерени в секретаря на агенцията, който е назначаван преди това от ГЕРБ. Но, знаете ли какво се оказа? Ами той бил защитен свидетел. Човека, в който намериха парите, е дал доноса срещу своя началник и това беше използвано от ГЕРБ, за да ни ударят по рейтинга. Веднага беше подето от македонските медии и беше раздухван. Това е цялата работа. Аз мога да кажа, че за тези 30 години сме помагали на много хора. Не само, че не сме им искали една стотинка. Ние сме им помагали финансово. Е, това е цялата истина. Но има хора, които каквото и да им кажеш, няма да повярват. Край на краища, техно право. Но както беше написал Хано Муртак на Омуртаговата кола, но Бог вижда. Бог вижда и знае. Така че каквото и да кажа, едни ще повярват, други няма да повярват. Ето това е истина. Това беше атака, организирана от Бойко Методиев Борисов. Целта беше, пак казвам, да се хвърли върху ВМРО, само че, пак казвам, този човек не е бил член на ВМРО и не е назначаван там от ВМРО. Той е назначен за шеф на Агенцията за българите в чужбина по предложение на Валери Симеонов, който беше ресорният вице-премиер, който отговаряше за българите в чужбина. А аз отговарях за
сигурността, полиция, служби и така надага и така надага. Това е истина. Така, и понеже закона за промяна, за вземане на, на документи за потекло става все по-труден, или там процедурата, казва ни Константин Дичев, мисля, че в един момент имаше хора, които в самата Република Северна Македония издаваха удостоверение за происход. И ако съм чувал вярно, защото пак са разни гласини, нали, това е струвало някакви пари. Тия господа... Абсолютно вярно е. Тия господа бяха ли близки до вас? Някои от тези посредници, те са две категории. Едната категория започнаха да го правят само за пари. Другата категория, това не искам да говоря с имена, само ще спомена, няма да го казвам по име, един човек, който беше голям българин, сега е голям критик на България. В един граничен на България град. Който не живееше богато и се изкуши от тази работа и така го прищипаха македонските служби. Тоест, едните го правеха абсолютно съзнателно, започнаха да се занимават с това, за да печелят пари. Другите го правеха в началото уж да помагат на хората, но им хареса да получават пари. И започнаха да ходят на концерти в Лондон, на футболни мачове по Европа и то почна да им харесва. Само, че те многото пари водят и много следи след себе си. И така ги набараха македонските служби. И обърнаха палачинката. Сега критикуват България. Аз се видяли от България и от ВМРО, а лично от мен, само добри неща. И само помощ. Но какво да правиш? Такъв е живот. Така че имаше такива хора, имаше други, които идваха тук в България и се правиха на големи българи, а се занимаваха само с държавянство, както се казва. Всички ги знаете кои са. Всички ги знаете кои са. Нали така? Само, че нито един от тях не е донесъл една стотинка във ВМРО, напротив, и те във времената, когато са били нормални хора, са получавали помощ от нас. Господин Величко, искате ли нещо? Само, че кой го интересува истината, нали? Тане, мютиран си. Можем да прашения. Предходно, само пред да почнем и тази серия прашения. Дали вие можете денеска, бидейки аз имам много приятели тук в Македония, кои не са сръбомани. Аз съм против това да се нарекуват македонците сръбомани, точно поради факта, що не гледам некоя разлика между сръбоманството в Македония и русофилството в България. Дали вие можете сега, денеска, да кажете дека в Македония, то е важно за въобще за атмосферата между двете земи, дека в Македония постоят, и вие знаете дека постоят такви луги, много добро познавате ситуацията в земјава, кои не се сръбомани, кои немат, како да кажам, негативен однос към България, ама са македонци. Да. И луги постоят. И сега, дали кога ќе се зборува за тие луги, како измиени мозоци и така натаму, тоа е навреда кон нив. Ме разбирате што сакам да ви кажам? Значи има луги што немаат любов према, симпатија. Ама аз преди малко го казах. Между човек, който нарича себе си македонец, и македонизма като идеология има голяма разлика. А не съм съгласен, че сърбоманите в Македония са същите като русофилите в България. Знаете ли защо? И защото има исторически основания, поради които една част от българите харесват Русия. Все пак Русия ни освободила от турско робство. А тези, които харесват Сърбия, Сърбия освободи Македония или я окупира няколко пъти. Или Сърбия помагаше на Македония или избиваше хората в Македония. Сърбия го има разлика между двете. Сега знам, че е модерно да се говори против Русия и много лесно да вържеш нещата. Русия и Сърбия, айде. Нали? Само, че има разлика. Защото ако в България има паметници на съветската армия, това са паметници на една армия-окупатор. Тя е окупирала България, защото Съветския съюз обявява война на България и окупира. Но ако има паметници на цар Александър II или на руските войници при племени на други места, те не са дошли като окупатори.
Те са дошли и са умрели за освобождението на България от турско робство. Апропо, освободиха и Македония, само че други игри пак на великите сили доведоха до Берлинския конгрес. Така че това, че някакви хора харесват Русия, е обяснимо. Но защо в Македония харесват Сърбия, аз не го разбирам. А това, че в България има такива, които не правят разлика между Русия и Съветския съюз и от комунизъм харесват днешна Русия, също е вярно. Те не са за многопластови, те не са толкова просто. Сега да ви питам нещо, господин Каракачанов. Или? Все пак има и разлика, и вие си го направите, между русофилията като симпатия към руската култура, история, ако щете, и към онова минало от времето на цар Александър II. И има разлика в това да одобряваме съвременната политика на съвременната Руска федерация. Разбира се, че има разлика. Вие от кои русофили сте, ако сте изобщо русофил? И друго, всъщност това ми е втория въпрос, а първия е даже, като гледаме нашата сложна национална история и факта, че примерно две войни сме били все пак с Австро-Унгария първо и с Германия в двете, не е ли по-нормално за нас битите да си бъдем германофили, например? Че аз мисля, че е публична тайна какъв съм. Никой не съм бил нито русофил, нито съветофил. Ма явно не сте ми чели и книгите, защото вътре много добре съм описал ролята и на царска Русия по македонския въпрос, и на Съветския съюз по македонския въпрос. Да, и на царска Русия, да. И на Съветския съюз, и на царска Русия ролята по темата Македония била антибългарска. Факт. Това не мога да се отрича. И царска Русия залагала на Сърбия, и аз съм цитирал включително документи, защо го правят. Но е работила против българския интерес и против българщината в Македония. Царска Русия. Но същото и още по-гавно го е правил и Съветския съюз. Да, точно поради тези исторически причини, две войни и така нататък, аз първо ще ви отговоря, както Църномаров им беше отговорил на времето. Аз няма как да съм еди какъв си фил, защото съм българин. Първо, аз съм български националист. И ако някой от европейските нации ми е симпатично, това число вкарвам и руснаците като европейска нация, то тази нация, която ми е симпатична, са германците. Не само заради двете войни, а заради чисто човешките, интелектуални и всякакви други качества, които има тази нация. Целият и приноси към световната и културна история, към техническия прогрес и така нататък. Така че ако съм някакъв фил, по-скоро съм германофил. И това всички хора го знаят. Е, аз не го знаю, господин Каракачанов, сега. Но не съм русофил, извинявайте, ако сте слушали как казвам, че ние нямаме оръжие за даване на Украина и че това не е нашата война, в която ние трябва да влеземе заради папагалите от злобката, които искат да се изчистят от списъка Магницки и са готови да вкарат България във война, това, че съм против България да влиза в тази война, това не ме прави русофил. Прави ме просто разумен човек. Защото за разлика от всички тези глупаци, които говорят какво ще даваме и как няма да даваме, знам, че няма какво да дадем. И за това съм против да даваме. Защото на нас никой не ни дава или ни подарява, нас ни карат да плащаме на тройници. Това не ме прави русофил. Значи, ако правилно разбирам, вие сте левскар и по-скоро германофил. Определено, много просто. Единият ми дядо още на 4 годишна възраст, и както ви казах, единият ми дядо е убит след 9 септември, по една много проста причина. Имал е малко парички, не е бил много богат, но имал нещастието да бъде представител на немската фирма Siemens и това му е решило съдбата. А другия ми дядо, който е работил в Германия преди Втората световна война, още на 4 годишна възраст ме изпрати в немска детска градина. Немска. Не руска, нали? А немска. Господин Каракачанов, бидейки сега го започнахме вече темата. Но ако ме питате, ако ме питате дали ми харесва сегашния немски канцлер, не ми харесва. Един Хелмут Кол ми харесваше повече. Политиката се мени, но това е друго. Бидейки я почваме темата за русофилията и сякам сега да повръзам следното прашане. Не знам дали сте го забележали това, ама како да го губите веќе приматот за най-мразен политичар во Македонија. Таму веќе на таа редица се наредија Радев, Йотова, Андрей Ковачев. Крајно време беше.
Крайно време. Не сега да ме пачам, бе, не ревнувате ли? Не ревнувате ли? Не, не ревнувам. Напротив, Назаев му го бех казал и вече след като аз не бех министър и той не беше премиер, се чухме и ми каза, беше прав. Знаете ли какво му казах? Зоране, сега ревете от мен, наричате ме контраверзен Ванчо Михайловиз, велико български шовинист и така нататък. Но ще дойде време, когато ще плачете за мен, защото аз поне обичам Македония и знам всичко за Македония, но ще дойдат едни други политици, които нищо не знаят за Македония и нищо няма да направят за Македония. И той човека си призна година и половина ти беше прав. Бидеки го спомнахме Веки Радев, па да го поставим на вас, това култно прашение ще му го поставя на него, на председател от Радев. Чий е Крим? На мен ли ако ме питате? Крим е руски. Как чий е Крим? А чия е Македония? Много прост отговор. Исторически, етнически Крим е руски. Не говоря за войната. Тоест не говоря от 14-та година насам. Кой го завладява Крим от турците и какво е населението на Крим? Това е много е прост отговор. Западните покрай чии са българи? Вие сте доктор по международно право и международни отношения. От гледна точка на международното право и международните отношения. Първо да го почнем от там. Договори, реципрочност. Точно така. Чи е Крим при това положение? Ами, вижте, а чия е Македония? На гражданите. Значи Македония е разделена на три държави. Тя е разделена на три държави, ама и за Пиринска Македония има претенции, нали? Никой вече въпрос няма. Ще ви отговоря като историк и като политик. Дадена спорна територия на този, който има силата да я завладее и да задържи. България нямаше има... силата да задържи Македония, затова Македония не е българска. Има изпратено... Руснаците имаха силата да го направят и Крим е руски. Кой има да спорим за този въпрос? А исторически... Има изпратено от македонска страна, само да ви кажем, има изпратено... Македонската страна вече официално дека не има териториални претензии кон Република България. Дека Северна Македония важи само за Република Македония. То естествено, той има си хас Пиринска Македония да я пишеш Северна Македония. Само, че претенции за македонски малцинства имат ли? То така започнаха и руснаците с претенции за правата на руското малцинство и както виждате стигнаха до война. Нямаме претенции за това, нямаме претенции за това, ама ако може малцинството. Нали? Значи, дайте да го уточним, защото аз искам да разбера това нещо. Първо, аз съм много твърд привърженик на това Украина да си върне цялата териториална цялост и си го казвам винаги през цялото време, но искам да разбера, вашата перспектива, че Крим е руски, това реал политика ли е? Или това е ваше убеждение, че така трябва да бъде? Тоест, дали е съобразяване с реалностите, каквито са от позиция на силата, и дали това, което всъщност вие като политик, историк, ако щете и геополитически, ако гледаме кое е по-добре за българските интереси да се случва, ако гледаме кое е по-добре за българските интереси, по-добре такава война да нямаш. Но ако вече гледам... има. Това говориме, дали това е реал политика. Тоест, реал политиката означава с гол задник да не сядаш върху таралеж. Това означава реал политиката. А пък, честно казано, аз никога не съм плакал на чужди гробове и не ме интересува. Ние си имаме толкова много проблеми да ходя да плача за проблемите на други. Защото на времето комунистите плачаха за правата на негрите, на арабите, на колониалните държави и така нататък, а за всичко това се криеше един империализъм на Съветския съюз. Сега американците ми говорят за права на човека, свобода на геовете и така нататък, но за всичко това пак се крие техния чисто геополитически интерес. Айде да не плачаме на чужди гробове и да си гледаме нашите проблеми. Чий Крим ще реши войната? Това е. За съжаление, проблемите започнаха отново да се решават с кръв и с оръжие. И по-силният решава проблемите винаги в своя полза. Само че ако говорим за Украина и направим един паралел с Македония, има много, как да кажа, неприятни сравнения, които могат да се направят с... теорията за украинската нация и тази за македонската нация. Но това е дълъг разговор. Толкова тие теории няма теория. Дават адоти вораците на македонските политичари. Защо? Дека България се отнесува изток като Русия, към Украина.
дека България се одесува така кон Македония и дека... Това в същото време го казват македонските политичари, които вчера се видяха с кой? С кой заедно славят Свети Сава? Македонските Вучич. Политичари. Вучич. А кой е най-близкият партньор на Русия на Балканите? България или Сърбия? А кой ходи да празнува с сърбите всякакви празници, свързани с комунизма и така нататък? Българските политици ли ходят с най-добрия съюзник на Путин или македонските политици? Македонските политици, подобно на българските политици, са едни елементарни дволични продажници. Вие нали знаете, че всички тези български политици, 80% от те, които са в парламента, които днеска викат слава на Украина, въобще не са за Украина, защото една голяма част от тях правеха бизнес и то би бизнес за милиарди с Путин. Не говоря за ПП и ДБ, говоря за ГЕРБ и ДПС. Правеха бизнеси за милиарди с Путин. Подаръци, прегръдки, целувки само до преди две години. И в един момент слава на Украина. Същото и в Македония. Прегръдки са сърбите, ама Русия е лоша. Това е дволичие. А за една малка държава, каквато е България, със слаба икономика, реал политиката означава, пак казвам, да не сядаш с гол задник върху таралежа. Да си мериш приказките и да си гледаш свой интерес. А не да дигаш лозунги за световния комунизъм, или за световния, как да кажа, евроатлантизъм. Защото едните и другите са хора, които обслужват чужди идеологии. И едните и другите малко ги интересува България. Едните ги гледам, които се приказват, че са големи привърженици на Путин, плачат за паметника на съветската армия. Добре, другите... сега имаме един много, много интересен уточняваш въпрос от потребителя NK. За първи път коментира. От гледна точка на това, че признавате, че Сърбия е най-верният руски съюзник на Балканите, защо все пак смятате, че Крим принадлежи на Русия? Руска победа в Украина не застрашава ли нашия интерес? Ако мислиме геополитически, господин Каракачанов, разбирам, че най-доброто е изобщо да няма война. Но война има и тя в тази война се развиват някакви проекти на големите, на великите сили и на техните съюзници, кой как се е разпределил. Къде е нашия интерес и все пак кой е по-добре да победи? Ма вижте, кой е по-добре, няма никакво значение. Въпросът е кой ще победи. Ако българската, аз понеже познавам много добре състоянието на българската армия и ще ви кажа. Българската армия не е в състоянието на Първата световна война, когато генерал Колев можеше да побеждава руснаците на Добруджанския фронт и долу на Македонския фронт също да побеждаваме руснаци. А когато си слаб и нямаш сили, дори ти е трудно себе си да защитиш, е много глупаво да влизаш в чужди войни. Това е реал политиката. А наистина тази война, защото това не е война между Русия и Украина, това е сблъсъка между два геополитически блока. Това е истина. От този сблъсък, всъщност, и България и Европа бяха вкарани без много-много да мислят. И търпят загуби, които не виждам какво ни носят. А ние в кой геополитически блок сме? Говоря за българите. Ами вижте, а Турция в кой, блок е? Турция в кой блок? Турция е в НАТО. Има американски бази на своята територия. Включително имаше на тях и ядрени ракети. Турция каква игра играе? Играе хитрата игра. Гледа да не влиза в конфликта. Продава на украинците и работи с руснаците. Целият трафик от Русия и за Русия минава през Турция. Турция печели милиарди от тази война. България губи. В чудата война си изчисляваш интересите. Аз така мисля. А нямам нищо против. Нямам нищо против българските оръжейни предприятия да продават оръжие на Украина. Но се го правят. Тези, които ги произвеждат. Продават, казвам. Продават. Защото от тази работа печели българската икономика. Нали така? И това се случва в момента. Точно така. Затова не съм против. Даже тогава и казах на Корнелия Нинова публично през медиите. Ма няма нищо лошо в това. Едни уражени фирми български продават
на Чехия, продават на Полша, продават на Румъния, а те къде го препродават, не е наша работа. Но съм против оръжието на българската армия да го даваме даром. Това съм против, защото знам, че няма какво да даваме. Защото България с това даване става още по-слаба и ако се наложи да влезе в един конфликт, ще сме побели гащи. Това е цялата работа, нищо друго. Какво мислите за това? Питайте, само не ме питайте кога харесвам повече Путин или Байден. Само това не ме питайте. Не. Георги Станковски от Богданци пита: дали ако Крим е руски според вас, значи дека се залагате за България да излезе от НАТО и от Европската уния, бидейки той е против политиката на НАТО и ЕУ? Крайна сметка, къде сме? Евроскептиците, но... Няма такова... Не, аз съм, не съм евроскептик, аз съм еврореалист. Евроскептицизма е едно празно мрънкане само. Аз съм евророалист. Виждам, че Европа отива назад, Европа се отказва от своите исторически, национални, християнски и семейни ценности и това е реализма. Това е реал. А не съм съгласен, че е политика и на ЕУ и на НАТО. Току-що споменах Турция. Турция е в НАТО. Да споменавам ли държави като Унгария и Словакия, които са в Европейския съюз и в НАТО? А да споменавам ли държави като Австрия и Франция, които до ден днешен купуват руски газ? А трябва ли да споменавам английските фирми, които купуват руски нефт и руски газ и американски също? Хайде стига с това дволичие. Едни хора правят една война и печелят от тази война. Глупаците като нас се опитват да си играят на фили и на фоби, да се харесат било на Москва, било на Вашингтон и накрая обикновено винаги губят. Това е моята философия. Тя е много проста. Ако се върнем пак на Крим, айде да... Нали, говорихме до сега за история, нали? Все пак трябва някаква справедливост. Кой отвоюва тази територия от Османската империя? Чия собственост е до 54-та година? Какво се случи в Крим? Мнозинството от населението от какъв етнически характер е? И когато в Киев имаше ни политици, които не мислят с украинските си глави, а мислят с портофелите на Сорос, с грандовете на Сорос, се случва това, което се случи. Защото когато каже украинския министър-председател Яценюк, имаше един такъв, дето го сложиха зад Майдана, и излезе и се изцепи от трибуната на Народното събрание, т.е. на украинския парламент, и каза, че ще развали договора за руската военно-морска база в Крим и ще направят американска военна база, какво казваш на мечката? Казваш на мечката, ела, мечко, изяш ме. И сега ще плача заради глупостта на техните политици. Те си жертваха Крим. Това е. Така ли беше? Не сбориме за плача. Не виждам. Има ли въпроси как се отнасяха украинските правителства след 92 година с българите в Украина? Не виждам такива въпроси. Няма, нали? Иначе плачеме за украинците. А там има 500 000 българи, има и около 30-40 хиляди гагаузи, които са дошли в България. Тях те не ни интересуват. И повеки да се борят... Тази война доведе до една катастрофа и за Украина, но и за българите в Украина, защото точно в Запорожие, където се водят военните действия, преди войната имаше 40 хиляди българи. А градове като Приморски, Бердянск, който руснаците го превзеха, имаше 50% от населението, беше българско етническо население. Една част от тях са мобилизирани в украинската армия, други в руската армия. Трета част са избягали някъде по света. Само че нас българите не ни интересуват. Ние българите сме готови на чуж гроб да плачеме, да правим големи геополитически оценки, а ако войните действия продължат към Одеса, там пък имат към 230-40 хиляди българи официално по украинската съписка. Какво правим там? Това е цялата работа. Трябва да мислим и за тези неща. Аз така разсъждам, така си мисля. Аз си мисля, че в Украина българите имат доста по-добра ситуация и биха имали доста по-добър статут, отколкото са под руска власт. Значи, първо там, където в момента в Таврия имаше български селища под руска власт, вече не учат български език, иначе го имаха 2 часа седмично. Под руска власт това не става. Другото нещо е, там проблема е дали въобще има българи вече в този район, защото там точно там са военните действия. Другото нещо е... Гърмът се гиден.
в една Украина българското малцинство ще бъде много по-голям процент от населението, което всъщност на нас ни дава много по-добър статут, както на българите в Украина, така и на България като държава, която се застъпва за правата на своите сънародници, отколкото ако бъдат една от стотиците малобройни, защото 304... Чакайте, ако... в историята, ако няма за съжаление, ако... Но факт е, че от 90-те години още течеше една политика на украинизация на това население. Смяна на имената включително. Никола става Микола и така нататък, и така нататък, и така. Разделение на административните райони и в Молдова се опитаха да го направят. И това още е 2014-15 година. Ако си спомнете, тогава имаше декларация на българския парламент, нали? Имаше реакция, точно така, и украинците това го спряха. В смисъл, все пак се съобразиха. Аз това се чудя. Коя от тия държави би все пак запазила правата на българската общност под своя юрисдикция и власт? И някак си мисля, че просто относителната тежест на българите в Украина е много по-голяма, отколкото би била относителната им тежест, ако са под руска власт. В Русия има стотици народности, ама стотици, и много по-многобройни от българите би имало, ако цяла Южна Украина падне под руска власт. Плюс това, обърнете внимание, корените угрофински народи в Руската федерация отдавна са подложени на русификация, на денационализация. Почти няма автономна република в Руската федерация, където корения народ да е мнозинство. Пълно е с руски колонисти. Той в Южна Украина е така. Тоест, аз се опасявам, че по-скоро типичната руска политика би била такава. Не се опасявайте, бъдете сигурен. И точно защото нашия народ традиционно смесва русофилията в смисъл признателност към освободителите от руско-турската война с роболепие и следване. За съжаление, българина умешва много неща. Хора с прокомунистически убеждения, за да прикрият съветолюбието си и сталинизма си, казват, че са русофили. Другите хора не правят разлика между Съветския съюз и Русия и затова плакаха над паметника на Съветската армия. Третите, наистина, от някаква чисто културна такава връзка и така нататък. Но аз познавам и такива българи, които в тази война симпатизират на Русия, и те не са малко, според мен. Това е по-интелигентната част от тези, които са набеждавани за русофили. Не от някакви симпатии към Путин и към Русия и към държавния строй в Русия, а защото от другата страна стои една държава, която, като щатите, която провежда една политика на още по-лоша асимилация, в която Европа се унищожава, заличават се етническите култури, семейните ценности и много-много други неща. И такива хора има. Тоест, това е най-голямата, как да кажа, типично по-български, както след 9 септември всеки, който има над 20 декара земя, го обявяват за полак и го тормозят, а след 10 ноември всеки, който е бил член на партията или нещо там се е въртял, или баба му и дядо му са били комунисти, го обявяват за комунист, сега същата глупост е всичките тези, а те хич не са малко, защото социологията показва, че болшинството от хората в момента симпатизират на Русия, всички тези хора са с различен профил. Да, едните наистина от един комунизъм, тъп сталинизъм и съветофилия, казват, ама ние сме русофили. Не, вие не сте русофили. Вие сте си привърженици на оня дивашки комунизъм и на съветския строй. Но има други, които по други причини симпатизират в момента в тази война. И те са различни нещата. Защото ако България има... Защо във Франция има русофили тогава? Там Русия не ги освобождава, напротив. Руският цар влиза в Париж. А защо Унгария води една политика различна от много други европейски държави, при положение, че Унгария три пъти е била окупирана от Русия и Съветския съюз? Три пъти. Първият път е при 1848 година при унгарското въстание срещу Австрия. Унгарците побеждават и тогава руската армия ги удря в гръб и ги разгромява да помогне на австрийците. Вторият път е 45-та година, когато ги окупира Съветския съюз.
И третия път е 56-та година, унгарските събития, въстанието на унгарците против комунизма, пак съветските танкове. Защо Унгария води така? От русофилия, от любов към Съветския съюз ли? Не. От някакъв прагматизъм. Тоест, нещата не са черно-бели. Пак казвам, французи има, които защитават Русия. Не са и комунисти. Че нещата не са черно-бели, не са. Че не бива да се прави това нещо, което се нарича разцепване, нали, точно на черно-бяло съм съгласен, но днеш вие казахте, че сте националист, аз си мисля, че все пак българският национализъм винаги е бил проевропейски и европейски по дух. Нали, още от времето на Васил Левски. Български национализъм. Чакайте се, Левски, ако гледаме Левски, и е хубаво да гледаме Левски, ама не да го цитираме като дявола Евангелие. Левски казва нещо, този, който ще ни освободи, той ще ни порови. Първо. Но той има предвид не само Русия. Защото по това време, когато той ги казва тези работи, нашият велик революционер, писател и публицист Любен Каравелов развива планове България да се освободи със сръбска помощ. А Левски, който е ял бой от сърбите, след втората легия го арестуват и го слагат в тъмницата, защото е ходил да агитира населението Зайчев, че са българи, това има предвид. Тоест, той е прав. Един освободител, той не идва заради твоите сини очи, той идва заради своите интереси. Факт. Така че, но Левски казва и нещо друго, което го забравяме. Нали, говориме, всичките наши политици цитират Левски, как и ние ще бъдем равни на другите европейски народи. До тук добре, само че той казва, но това зависи от нашите задружни сили, т.е. от нашите сили, на българите. Така. И казва и още нещо, с което спирам да цитирам Левски. И ние българите искаме да живеем свободни, с пълни права в земите си. България, Тракия и Македония. Абсолютно верно. Така го е казал. Аз ще цитирам доктор Красимир Каракачанов, който се опира на унгарския прагматизъм по отношение на руско-украинската война. Къде е унгарския прагматизъм в Македония? Инвестициите. Да, унгарския прагматизъм. Къде е той там? В смисъл, ако Орбан ни е пример за нещо, същия този Орбан, близки до него медии, нали, са македонски, обаче са унгарски бизнеси. Какво правим с тия? В смисъл, откъде да съм сигурен, че Орбан наистина е на наша страна? Не. Чакай, защо да е? Защо тогава трябва да го гледаме като пътеводна светлина Орбан? Той да направи някакъв избор. А къде е нашия избор? Защо Орбан купи някои медии и защитава Груевски? Един от идеологите на антибългаризма. Ей, това е което го вие сам казвате. Дайте да си обясняваме събитията такива, каквито са, а не само отгоре-отгоре да ги гледаме. Защо Орбан прибра Груевски? Защото Орбан водеше дълго време битка с Сорос и защото Груевски също се отзъби на Сорос. Той му върна жеста. А обаче задам другия въпрос. Понеже аз съм бил 4 години вице-премьер в едно правителство. И знам колко пъти Орбан искал съдействие от нашия премиер. По линия на Вишеградската четворка и други интереси, които касаят и Унгария, и България, и Полша, и Чехия. Само че нашия премиер се изсулва и отива да се отърква и да се лигави с Меркел. И как да те уважава? Така че те нещата не са толкова така отгоре-отгоре. Какво да те уважава? Орбан, като ти нито веднъж не си с нещо, не си му помогнал. Един път не си го подкрепил, а отиваш... Господин Каракачанов, вие в момента подкарвате малко като Любчо Георгиевски. Защо в Македония не ги сакат бугарите? България се е виновна. Защо Орбан не ще на нас да спре антибългарската пропаганда в Северна Македония? Бугарите ще отпакат. Чакайте малко. Ма няма никаква връзка. Пример, аналогията е точна. Ама точно на аналогията е точно обратната това, което ви казвам аз. Когато имаш две държави, които имат някакъв конфликт, в конкретния случай България и Македония, ти вземаш страната на този, където имаш по-голям интерес. Това прави Орбан. Ние с какво предизвикахме негови интерес? Въпреки, че сме много по-важни за Орбан от Македония, защото най-малкото през нас минава тръбата, от която Унгария ползва руския газ. Какво направихме ние? Защо ние не развихме там? Напротив, нашите политици бягаха като дявол от тамян от Унгария да не ги обвинят, че са евроскептици. Това е цялата работа. Но бягаха и от Полша, бягаха и от Чехия.
бягаха от Словакия. Това беше Вишеградската четворка. Така че, Орбан що да е виновен? Виновни сме си ние. Ние сме по-голяма държава от Унгария. Ние сме държава по-голяма от Унгария и от Унгария зависи от нас, а не ние от Унгария. Защо ние не си използвахме правата, т.е. интересите? Това е целият проблем. И се сърдиме на Орбан. Груевски му направи ихтибар, как се казва, и той го защитава. Чест му прави, че не го е забравил. Други въпроси на... Иначе, да, така или иначе, това позиционира Орбан като един неприятел на България и на българските интереси, нали? Както позиционира Вучич по същия начин, говорихме. И сега Вучич, брача руси, Орбан и той, братя руснаци, хай сега и ние, какво ще кажем, не знам. Орбан казва нещо много простичко. Никога не е казвал братя руснаци, той е напротив. Орбан казва нещо много просто. Ще започна да помагам на Украина, когато възстанови правата на унгарското малцинство. Това казва. Това е позицията на един националист. Те не е ли разбираема? Мисля, че е разбираема. Само, че ние казваме, ще помагаме, но не поставяме въпроса за българското население. Даже честно казвам, на мен политиката на Орбан някак се ми изглежда по-достойна, отколкото нашата. Орада живей, евроатлантизма, българите в Украина кучета ги яли. Ма това, че ги трепат от двете страни на фронта, това, че се изселиха от 40 000 в Запорожие, сигурно няма и 4 000 вече. Това не ни интересува. Важно е да победи световния комунизъм. Пардон, световния евроатлантизъм. Както преди нашите комунисти в България, не ги интересуваше България. Те бяха готови да направят 16-та република на Съветския съюз. Бяха готови да дадат и Пиринска Македония в името на световния комунизъм. Това е проблема. Това е проблема. Ние обаче го бихме Любчо Георгиевски по време траене. Две-три минути, да. Имам само две прашения. Аз ти завършвам за вечера. Не, защото все пак той е бил премиер, аз само вице-премиер. Все пак да има уважение към иерархията. Бидейки във вашето излагане, ако да ставате никой знак за еднаквост между евроатлантизмот и комунизмот, барем на така ми уди вашето излагане. Кажете ми, ако нема разлика между евроатлантизмот и комунизмот, неговиот, нали, сталинистички руски вид, дали има разлика между Путин и Сталин? Има голяма разлика, ама аз първо бих ти задал на тебе въпроса, а какво означава точно евроатлантизъм? Какво точно означава? Какво точно? Комунизма го помниме всички, какво означаваше. Означаваше мизерия, липса на свободно слово, липсата на дори и дънки не можеш да си купиш от магазина, ниски заплати, затворени граници. Това беше комунизма. А какво означава евроатлантизма? Вижте, според мене, евроатлантизъм не значи само това джендър идеология и така натам. Има далеко по-сериозни работи. Евроатлантизма в момента е лозунга на ултралибералите, троцкисти, които управляват света. А тези хора, както Ленин, както техният учител Маркс им беше казал, пролетария няма отечество. Либералите, т.е. които лансираха евроатлантизма, те нямат отечество, те имат само интереси. Същото и с комунизма, това казвам, че едно и също. Знаете ли каква е разликата между съвременния либерализъм и комунизма? Едните говорят за световни големи проблеми, правата на човека, свободата и така нататък и така нататък. Разликата е едната разлика е в полза на либералите, другата в полза на комунистите. Че либералите нямат Сибир и несъгласните с тях само им запушват устата, уволняват ги от работа, тормозат ги, но не ги пращат в Сибир. А пък разликата, предимството на комунизма е, че не ни караше мъж да се жени за мъж и не учеше така децата ми. Това е, няма друга разлика. Ето един наш приятел казва нещо вярно и аз съм съгласен. Не всички евроатлантици са либерали. Евроатлантизмът е някакъв вид, ако щете, политическа общност. Евроатлантизмът е едно пухо понятие. По-скоро, може би, глобализма е това, което е сходно на комунизма.
Ама евроатлантизма е точно лозунга на глобалните, глобалистите либерали. Това е техния лозунг. Защо трябва националистите да оставят евроатлантизма на глобалистите? Няма нужда. Значи да го оставят? Евроатлантизъм е желанието ни на всички нации, събрани, например, в НАТО или в Европейския съюз, да си партнираме. Ама не си партнираме, нали? Е, как ще партнираме? Ще ви кажа, НАТО е един военен съюз, който, за съжаление, последните 30 години обслужва интересите само на един от своите членове. А Европейския съюз е толкова дволичен, вземете случката с Шенген само преди месец. Така е. Обаче, наша работа е да си оправим европейската работа, нали? В смисъл, ние сме тук. Това не означава, че не трябва да казваме това, което мислиме. Ама ние го казваме. Защо го казваме? Казваме го, за да може да го подправим. Има две възможности да бъдем критични към Европейския съюз. Едното е, като се обявим за негова алтернатива, да речем това, което правят евразийците. А другото, като кажем, чакай, ние сме част от този съюз, обаче искаме да го оправим отвътре. Едното е да се оправиш семейството отвътре. Така, аз винаги съм бил по чужди жени да ходиш, примерно. Нали? Винаги съм бил привърженик на членството на България и в НАТО, и в Европейския съюз. Даже когато някой говоря за 93-та, 4-та, 5-та година, когато започна този разговор за НАТО в ВМРО, някои от колегите бяха за неутралитет. Аз винаги съм бил за НАТО. Защото в този съюз ние имаме повече гаранции, отколкото ако сме някакви псевдонеутрални, като бивша Югославия, съюза на неповързани. Европейския съюз, да. Само, че не е Европейския съюз на двойните стандарти. И затова, точно много правилно го казахте, ние трябва да се опитваме да го реформираме отвътре. Но може да го реформираме, не подмазвайки се на либералите от Брюксел и на чиновниците в Брюксел, а съюзявайки се с подобни на Орбан, на Качински и на други европейски политици, които разсъждават по същия начин. Но пак сме си едно европейско семейство. Ние трябва да го мислим това. Нали? Аз си мисля сега, вие по-добре ги знаете и международните отношения, и геополитиката, но примерно България има огромно предимство от това, че е източен, най-източната част на Европейския съюз. Ако един ден през България, инициативата Три морета, ще имаме Южен Кавказ, Грузия, то България е естествената връзка, например, с тия места. Ние трябва да се възползваме. Дайте да не бъдем наивни. Идеята Три морета не е нищо ново. Идеята Три морета е старата идея на... Не, това е точното. Междуморието на Пилсудски. Да. Което иска да изгради около Полша един съюз от държави, който да бъде кордон между Германия и Русия. Нищо повече. Ако от Русия и от Съветския съюз аз винаги съм имал притеснение, то Германия не бих казал, че съм имал някакво притеснение. Тоест и Германия никога не ни е нападала, окупирала, завоювала, макар че тук ще ме прокълнат съветофилите, защото според тях Съветската армия ни освободила от германска окупация. Но това са глупости. Така че в момента в света има две течения идейни. Едното е на суверенистите с национално-консервативни убеждения. Идеята за суверенни държави и Европа, Европейския съюз като съюз на суверенни държави. Другата теория, налагана от либералите глобалисти, които издигнаха лозунга за евроатлантизма, е Европа, която се управлява от едни чиновници, Европа от едни хора, които никой не ги избирал за нищо, Европа, която налага едни правила, които без да се съобразява с особености, бит, култура, история, традиции или чувства на народите, които живеят. Съюза на суверенни държави в Европа е единственото спасение за тази Европа, която познаваме. Защото малко по-късно, няма да е много далече времето, Европейския съюз действително ще стане едно гето и от превръщането на Европейския съюз в гето интерес имат както Русия и Китай, така и Съединените щати. Защото с тях на помощ това се случи. Защото битката на руснаци и китайци от една страна и на американци в Близкия изток доведоха до свалянето на светските диктатори, като Кадафи, като Садам Мубарак в Египет, но напълниха Европа с над 14 милиона нелегални имигранти.
Само в Германия са 10 милиона тези, които са от неевропейски произход и нямат германско гражданство. От които 6 са емигранти от последните 7-8 години. Европа се самоунищожава и това е видно. Само че под лозунга за евроатлантизъм, дайте сега спасим Украина, ама ще влязат още 1-2 милиона черни, айде да не кажа, араби и афганистанци в България. Цинизма не го ли виждат? Ще приемаме ние афганистанци и сирийци. Що? Що да ги приемем? Е, точно тук са тия реформи, които трябва да се свършим вътре в Европата. Включително Дъблинския регламент и така нататък. В смисъл, наистина това са важни работи. Съгласен съм. И единственото ни решение е точно това, да се случи, ако трябва, дори обща европейска политика, нали, по тези въпроси, и то нова. Ама обща европейска политика, която се взема по един легитимен, демократичен начин. Ти имаш Европарламент, който нищо, от него нищо не зависи, той гласува само някакви декларации и резолюции. Да имаш суверените държави да вземат решенията, а не да ги взема Урсула фон дер Лайен и такива като Мария Габриел, която в България никой не познаваше, но стана еврокомисар. И тя решаваше световните европейски проблеми. Тя не може да се реши. Айде да не кажа какво. Значи, конкретно за европейската, да го наречем, бежанска политика или политика на всички, които търсят закрила, това е много сериозна тема. Може би да мине някое време и да ви поканим по този въпрос да разговаряме някой път, защото определено имаме нужда от реформиране като Европейски съюз. Тази политика сега не е окей. Тя в много отношения е лицемерна наистина, защото от една страна казваме, ние отваряме вратите си за всички, които имат нужда. От друга страна има много-много пороци. Много-много пороци има в тази политика. Много се промени и изврати. Нали, по един начин е замислена на едно време, по друг начин се реализира сега. Тя европейската политика е лицемерна и спрямо Украина, ако бъдем честни, нали така? Не е достатъчно подкрепата, вярно. Не, оставете за подкрепата. За всички тези 10 години те ги нахъсваха и му обещаваха какво ли не, ще ви приемем в НАТО, ще ви приемем в Европейския съюз, ще ви приемем тук, ще ви приемем там. Вие само скачайте на руснаци. Е, те скочиха на руснаците и какво стана накрая? Оставиха ги да ги изтрепят. Така е. Това е същото и за Украина, същото и за нелегалните имигранти, същото и за зелената сделка. Лицемерие до лицемерие. И тези хора ще ми прокламират на мене лозунги като евроатлантизъм и аз трябва да викам, бе, другото не ви го харесва, но това ми харесва. Не бе, всичко ви е лицемерно. И лозунга за евроатлантизъм ви е като лозунга на комунистите, пролетари от всички среди, съединявайте се. Това е. Така нареченото отворено общество, те си го представят като световна пролетарска революция. По същия начин го и провеждат, защото те са едни неотруцкисти, нищо повече. По-злокобни са и от Сталин даже. Едно последно питане имаме от САФ. Да не ви изморяваме повече. 3 часа наистина направихме. А е интересно това, което говорим, но все пак. Прашане за край. Що ке се случва по изборите в Македония на 8 май 2024? Не остана време. Господин Георгиевски мисля, че вече започна предизборна кампания след участието си в нашия подкаст. Но като цяло, какво да очакваме? И според мен е много важно в този контекст, тъй като е много вероятно наистина ДПМН да спечели изборите, евентуално да започне да формира и някакво правителство, не знам как и що, но България дали се готви според вас за един вариант, при който ДПМН управлява, евентуално прекратява договора с България и така нататък. Въобще, какви са перспективите от тук на сетне, според вас? Опасявам се, че България не се готви за нищо. Опасявам се. А какво ще стане след изборите на 8 май? Ще видите как наследника на Груевски ще запее същата песен, каквато пеят сегашните управляващи. Няма да има разлика. Така че, за съжаление, и България, и Македония не се управляват от волята на своя народ, а от посолствата. Той голям го вади пред изборите, правителството на Ковачевски и президента Пендаровски създадоха една атмосфера на враждебност към България, от която Мисковски много добре се възползва. Яхва антибългарската вълна и ще спечели избори. Но нито Пендаровски, нито Мицковски имат собствена воля.
те ще се управляват от посолството, от където се управляват и сега, както се управлява и нашата сглобка. Така че ще направи Мицковски това, което му кажат от посолството. Вие знаете кое е посолство. Не е българско. Има ли как България да повлияе на нагласите и на намеренията на посолството? Така че да защити своите интереси. Има от практика, знам, че когато с тези хора, и било американци, било европейци, се държиш достойно и им излагаш аргументите си, защо си на едно или друго мнение, те те слушат и го приемат. Не им харесва, но го приемат. И те уважават повече, отколкото ако си един на коленка джия и изпълняваш разпоредбите на портиера в посолство. Когато си слуга. Все пак не забравяйте, че американците, англичаните, и французите и германците са бивши колониални държави, бивши империи. Те слугата винаги го третират като слуга. Колкото и добър слуга да е, той си е слуга. И много по-често уважават тези, които имат собствено мнение и се опълват. Практиката това показва. Все пак имам лични преки наблюдения и участие в тези процеси. Знам за какво става дума, знам как става. Казах ви аз последен въпрос, обаче сега, сега ми щукна на главата. Наистина не съм го мислил. А какво и аз имам един последен и завършуваме. Да, това ще е последен от мен. Но сега ми дойде. Ние говорим за изборите в Северна Македония, а какво да очакваме от изборите в ВМРО-БНД? Конгрес. Еми, конгрес ще има. Ще има, да, другия месец. Вие ще бъдете кандидат или да не? Да оставим хората да решат. Както виждате, нито коментирам тези въпроси, нито публично, нито не публично. Това е една тема, която е въпрос на дебат вътре при нас. Добре. Можем ли да кажем, че за този дебат стоят някакви много сериозни ценностни различия? Аз пък мога да кажа, че тая статия написа един човек, който е тотален неблагодарник. Нищо повече. Която излезе в една българска агенция, оттам беше препечатана тук. Нищо друго повече не мога да кажа. Няма никакви... Като четох и се чудех да се смея или да плача. Геополитически сблъсък и други измишльотели на хора, които вчера са хванали писалката да пишат. Упс. Добре. И последно прашение... Последно прашване от мен е, Гоше, за да се вратим пак в Македония. Дали познавате вие македонски бугари и русофили? Какво да познавам? Македонски бугари и русофили. Аз македонските българи ви казах, че не ги деля на такива, които са македонци или твърди българи, пък камо ли да ги питам дали са русофили и украинофили. И ако чуя някой да ми хвали от тях, било Украина, било Русия, за мен е еднаква глупост. Тоест и едните и другите ще ми бъдат еднакво неприятни. Затова нито ги питам, нито ме интересува. Какво значи русофили, американофили? Те, системата в Македония ги мачка. Мачкат ги едни сърбомански политици, които декларират, че са евроатлантици. И аз да се интересувам дали някой симпатизирал на Украина и Русия. Македонските българи трябва да са наясно с едно. Че те самите, като българи, ако не са единни, не са обединят и не си помагат един на друг, няма какво да чакат нито от русофилите, нито от американофилите помощ. А още по-малко от собственото си правителство. Сега много от тях чакат да се промени конституцията и да ги признаят и така, нали, да спрат да ги закачат. За да те уважават, трябва да си силен. А за да си силен, трябва да си обединил силите на всички. Иначе всичко друго е празна приказка. Ами, господин Каракачанов, много ви задържахме тази вечер. Повече от очакваното дори. Мисля, че останаха и още въпроси, да ви кажа. Опасявам се да не ви измъчим. Наистина и може би да се ориентираме към приключване. Ами, както кажете, аз се притеснявам да не се разсърди Любчо Георгиевски, ще каже един вице-премьер говори повече от един премьер, което не е редно.
Значи, чакайте тогава, ще ме пусна, понеже много обажавам Аргир Стумбов. Аргир Стумбов е наш приятел, който е от Цариградските българи. Много интересна фамилия, много интересна семейна история. Та не го познава лично. Това е семейството, което е помогнало, част от хората, които са помогнали на Иван Михайлов да напусне България в посока към Истанбул. Той ни е изпратил въпроси днеска в YouTube и просто нямахме възможност да ги подготвиме и ние самите. Чакайте само да видя. Ето това е. Добър вечер от Цариград. Дали се вижда на екрана? Да. Добър вечер от Цариград. Имам два въпроса за господин Каракачанов. Първо, покойният Мичичо беше активист на историческото ВМРО. След 9 септември 44-та избяга от ръцете на болшевишките убийци и като дисидент живееше с нас в Цариград до края на своя живот. Болшевишките... слуги на Москва и Белград в София му отнеха българското му държавянство през декември 49-та година на специално заседание. Какво конкретно има направено днешната политическа партия ВМРО-БНТ, която претендира, че е наследничка на историческото ВМРО на Тодор Александров и Иван Михайлов, за да им връща честа и достоинството, за да им върне по-скоро честа и достоинството на безброй убити и изхвърлени от своята родина дейци и активисти на историческото ВМРО? И защо не ги осъжда много по-адекватно днешните потомци на онези насилници и убийци, които агресивно бранят болшевишките окупаторски военни монументи? Това е първият въпрос. Тоест, как стои въпросът всъщност наистина с защитата на памета на всички избити и гонени, и преследвани? Ами... Вие говорите за реабилитацията, но виждаме, например, колко е трудно да се изгради на ново паметник на македонския четник, да речем, в град като Благоевград. Или да се, ето, да се свалят алешовците и всичките тия там. Вижте, трудно е, защото местната власт пречи. Иначе, ако отидете в Благоевград, още 91-а година, ние сложихме една паметна плоча на едно малко монументче, точно, точно там, където е бил на площада, паметника на незнайния македонски четник. На тогавашния кмет, когато аз бях министър на отбраната, на тогавашния кмет на Благоевград му предложи да определи едно место, а аз ще намеря материала, т.е. обикновено това е бронз, от гилзите, които са от изстрелените снаряди, и да направим паметник. Общината не се задейства въобще. Но на много места има плочи на тези хора, пак казвам, и те всички тези плочи, примерно на Никола Милев, там където е убит от оне анархо-комунист 25-та година сме сложили плоча, още 90-та година. Плочите на Гарванов и Сарафов. Навсякъде, където има някаква памет за подобни хора, ние сме слагали плочи. Плочи, някакви паметни знаци, каквото може да направим, сме направили. Определено се правят панахиди за загиналите след чистките 46-та година, които са на дейците на ВМРО. Така че това се прави, но определено в България комунистическия режим и репресиите срещу гражданите е осъден с закон в България, за разлика от Македония. Където... И то от времето, когато вие бяхте депутат, нали така? Не когато съм... вие бяхте депутат, тогава го гласувахте този закон. Вие трябва да сте го гласувал. Освен ако сте отсъствал от заседание. Със сигурност съм го гласувал, най-малкото, защото по чисто семейни причини ме касае и мен. Но той тогава нямаше, как да кажа, тогава нямаше и някаква сериозна опозиция, с изключение на БСП, по този конкретен въпрос. Специално за осъждане на комунистическия режим и репресиите срещу българските граждани, които са пострадали, убити, репресирани и така. Така че, пак казвам, в България това е направено. Докато в Македония убийците са национални герои. Сега, отделно, нали, да довършим въпроса и предлагам с това да приключим, че минаха 3 часа. Във всичките 30 години не само вестник Македония, който беше орган на ВМРО, за много от тези хора е писал. И Македонския научен институт, и нашето издателство, което беше Македония прес, е издало и книги, включително спомените на Иван Михайлов, точно за това, да бъде реабилитирана паметта на тези хора, които са избивани, тормозени, гонени и така нататък.
в името на една кауза. Българщината в Македония. Те не са били виновни за нищо друго. Просто са защитавали една кауза. Българска, национална, а не някаква идеологическа кауза от ляво или от дясно за тази или онази велика сила. Те просто са се борили за българщината. Добре направихме с тази емисия, че прокарахме. Нашето първоначално намерение беше да съберем двамата лидери на формациите с името ВМРО от самото начало 90-те години, господин Георгиевски и господин Каракачанов, в една обща емисия, поради причини, които не зависят от нас с господин Величков и с господин Каракачанов. Направихме два епизода, но може би по-добре да си напълним програмата. Гоше, имаш още едно прашване от Стумбов, ама... Второто прашане на Стумбов САП, то беше практически нещо, което господин Каракачанов го отговори още в самото начало. То беше за контактите между ВМРО БНД в България с партиите с името ВМРО в Република Северна Македония. Нямаше смисъл да го повтарям. Просто се оказа, че вече сме го коментирали. Нали, той разказа за своите връзки с партията, която е носила името ВМРО и все още носи. И с ВМРО Татковинска, и с ВМРО Народна и така нататък. Но и това, което разбрахме, е, че практически няма в момента партия, с която ВМРО БНД може да има нещо общо, като съвместни дейности, като и гледаме с ставовете на тези да ВМРО в Македония. Какво общо да имаш с ДПМН, която, как да кажа, това е нещо, как... Айде да не използвам лоши думи, ама не можеш да възхваляваш комунистите, които са идеолози на македонизма и да защитаваш идеологията на комунистическия македонизъм и в същото време да се наричаш ВМРО. Говоря за ДПМН. Няма как. Защото ако вземете още книгата, която излезе така наречената златна книга на ВМРО, е... 93-та година, 100 години от ВМРО, Скопие излезе от ВМРО ДПМН, вътре имаше нещо, което е поразително. Там пишеше, че партизаните от Асном са продължили делото на историческото ВМРО и на Илинденското въстание. Има ли нужда да говорим за идеологията? Всичко е ясно. И така, ами, Тане, ти да кажеш няколко благодарствени думи до госта. Да му благодаряме първо на госта, ще се гостова. Имаме прилика в наредни епизоди да ви каниме. Ово е пат съговорник. Мене тази тема за евроатлантизмот и за комунизмот ми е интересна. Како един неприятен украинофил. И български патриот. И български патриот, сакам да го напоменам тоа. Сега, можеме само да ви благодариме за тоа што ни ја изпочитувавте поканата. Имате отворена покана да учествувате повторно, кога ќе ви биде удобно и кога ќе ви побараме по некоја тема, ако ви се види интересна. Толку можам да кажам јас. И на крајот, Гоше, ние ќе си кажеме слава на Украина, па макар и... Ние. Господин Каракачанов, не е длъжен. Не сме задължени. Да ви благодаря аз за поканата, защото аз смятам, че когато има дискусии по такива теми, за които много малко медии се интересуват и правят дебати, благодаря ви, защото в края на краищата много неща бяха чути от хората, някои неща, като слушах вашите коментари, я започвам да ги мисля по друг начин или да ги мисля отново. В дебата се ражда истината. Аз не би го нарекал спор в дебата. Какво беше казал Швейк в оня прословут роман, който сме чели? Един каже друго, друг каже друго и накрая делото просперира. Това е смисъл от подобни разговори. Благодаря за поканата. И ние ви благодарим, че се отзовахте. Това беше епизод 161 на Македонско-българската седянка Коридор 8. Гледайте ни и в следните седмици, когато ни чакат нови, много интересни издания.
Живее България! Да живее Македония! Слава на Украина!